Ja, nije se to predlaga, će se molim za ne, ja čovjek. A, obače. Mogu da gledam, bitu se tako jema. Tuka si u delu, to se sjeti u crkvu. A veli se naroda, ne, nito crkvata je za. Ma това са тия антихристици. Те са за гепара. Не може християнството църквата, понеже казаха в Ирландия, са гласували закон за тия бракове, дори. Ето полови бракове. Се обади човек от Ирландия, Давид, и го питам, църквата на Комрия, църквата излезе с становище, че е против, това е грях, ще докарат и Ирландия ще я докарат до това, което стара судоби говори. И църквата излиза с такива становища. И всеки църква те да излезе. Ние сме против тия гей паради. Какво ще парадира? Те са обладали това. Това са демони. Е, това са демони, тия германеца, дето говори. Тия хора са обладали. Те не са виновни, у вас са обладали. Защото аз съм свидетел на изцерени такива, освободени, ожени се имат дъщеря. Другия в Англия е директор на такава верига за хранителни стоки. Обади ми се по телефона, а такова е такъв съм. Какво да правя? Повтаряй след мен. Отричам се да сетя никакво. Сънува някакъв сън, нещо, че се бори там с някакъв дяло и след това ми се обади и вика, нямам проблеми. Освободен съм. По телефона ми се обади човек, освободен съм. А това тия хора са обладани. Иди един да им ръкопляскаме. На кого ръкопляскаме? На дяло. На него прави кураж и го забрави и да прави какво се прави. Да, това е съвсем друго нещо. Ще им кажем на тая, да им кажа на пътъква тия работи, да ги забравяваме, но как го взява Москва. Путин забрави. Не разреши. Сърбия не разреши. Румъния не го е. Мисля, че и в Словакия забрали. Чехите също. За Пандъкова само да кажа, че тя има общината е в уведомителен режим. Тя уведомява, че има. Не може да разрешава да забраним. Не зависи от нея. Да направим, само трябва да уведоми, да знае тя, че там има таковите. Ма трябва да излезе за декларация и да кажа, това е грях. Не знам какво прави Светия Синод, ама... Но има декларация на народа, но я знае. Те ще има декларацията и може да има такова нещо. Не, значи нищо не е Чути се с него.
Ами, 2 и 10, айде да се изправим. Благодарим и ти, Господи, че ни подари днешния ден, бъди ни предна, задна и странична стража. Опази ни, Господи, от Сатана и неговите агенти. Опази това събрание, благослови това събрание, погледни на нас, Отче святи и праведни, през кръвта на Твоя роден и възлюблен Син. И помилвай ни и прости ни, каквото се грешихме до този момент. Молиме Те, Господи Исусе Христе, за Твоята благодат. Дай ни благодат за хваление, благодат за хваление, за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. Моля Те, разпръсни враговете, да не се намесват нито в служението ни, нито в мислите ни, нито в слушането ни, нито в молитвите ни. Господи, смамри всеки нечестив, болестен и цел дух и развържи Твоя народ и освободи Твоя народ от всяка болест и от всяко страдание. Души на истината, души святи, помогни ни да Те следваме и да говорим истината и да стоим далеч от всяка лъжа и измама. Молим Те, Господи, души святи, Боже, на истината, Утешителю, Ти си Утешител и затова Те молиме да утеши всички наскърбени, които ще дойдат. Също Те молиме чрез силата в Исус Христовото име да докосне всяка болка, всяко страдание, всяка немощ да бъдат отстранени от Твоя народ. Господи, опази домовете на християните. Молим Те за тия домове, в които няма мир. Бащи се оплочват срещу деца, деца се оплочват срещу роднини и близки. Ние Те молим, Господи, в тези домове дай сила на християните, да чрез тях да бъдат спасени целите домове. Амин. Молим Те за разделените семейства, за уния, които са пред раздела, вразумявайки да отстъпват, да се покоряват един на друг, а всички заедно на Тебе. Господи, молим Те и за нашия народ, не му вменявай за грах. Той е гей парад, с който ние нямаме нищо общо. И Те молим тия, които го организират, да бъдат изобличени. А тия нечистици, които са обладани от такива духове, да бъдат развързани, за да не ги постигне същото, което постигна Содом и Гомор. Молим Те, опази страната ни от външни и вътрешни врагове. Той гей парад е тяхно дело. Това са дела на Николаите нечестивци, които искат и на Балам да вкарат народа ни под проклятие. Ние Те молим тия нечестивки да ги изметеш от България. Очисти страната ни, Господи, от подобни глупоти. Ние вярваме, че тези млади хора са обладани от сексуални бесове и затова Те молим да ги водиш към покаяние, Амин. Към освобождение, Амин. Към изцерение, за да бъдат нормални хора, да създадат здрави семейства. Господи, ние Те молим за тези, които беха освободени. Молим Те да ги благословиш тях, жените им и децата им. Слава да бъде името Ти. Молим Те и за ония, които днес ще се изправят пък срещу тях, не допускай в България да стане, Господи, да станат размирици, да се бият, да се нараняват човеци. Ето съобщиха, че в Америка 10 дни е имало размирици от такива гей паради, полицията едва се е справила и ние Те молим и нашите управници да ги вразумиш и да се опочват на това, което от Брюксел или откъде налагат тая гнусотия в България, за да вкарат страната ни под проклятие.
ние се молим да опазиш домовете, да опазиш децата на България. Да опазиш децата и да разумеят, а децата да не приемат и това учение на йогите, защото тия министри, там и заместник министри са пълни слепци и невежи. А ти си казал, когато слепец слепеца води, и двамата ще паднат в ямата. Ако слепеца е тръгнал да пада в ямата, опази децата на България да не тръгнат след него. Амин. Но да тръгнат след тебе, Исусе, и да намерят живот, и то живот в изобилие. Светлина, и то светлина в изобилие. Господи, помилуй децата на България, помилуй младежите, студентите, пази ги, Господи, да не се докосва лукавия до тях. Слава да бъде на името ти. Молим ти за всички тие, за които ще се молим тази вечер. Господи, подготви сърцата им, подготви душите им. Молим ти за Валя в Лион. Избухнала и казва бутилка и тя е изгорена на краката, ръцете, не знам каква степен. Пази живота и Господи. Амин. И ако е съгрешавала пред теб, нека това страдание да й послужи за пълно и искрено покаяние. Благослови мъжа и коси от Господи, помилвай ги, Господи, смили се за тях. Те са учители, дошли са от Силистра, ако не се лъжа, бяха във Франция. Господи, смили се и помогни им да бъдат живи и здрави. Молим те, благослови събранието ни, ръководи ни Душе Святи. Молим те за небесна телевизия, разкривай, изобличавай, поправай, насърчавай, както е волята ти. В Твоите ръце се оставяме. Молим те, Господи, за ние, които са в особено утеснение, подари сила за покаяние. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас, остани Душе Святи. Слава да бъде името ти. Молим те, влези в нашите домове, Душе Святи, и развързвай, освобождавай населването от дявола. Освобождавай, Господи, и вразумявай хората, които са се отклонили наляво и надясно от Твоето Слово. Помогни ни на нас да се държим за чистото и пълно Христово Евангелие, за чистото и пълно Божие Слово. Благодарим ти, Господи, поклон на името ти. Амин. Вегей парада. Един кордон полицейски автомобили им светат бурканите, а за йогите са обречени. Йогите са обречени. Карват си домовете, дявола домовете. Това правят йогите. Вече си дават сметки, какво правят. Колко чуден за мен бе деня. Thank you.
Thank you.
640, тако мой. Thank you.
492. Продължаваме с посланието на апостол Яков, 4 глава. Отде у вас тия вражди и разпри? Нали оттам от вашите сладострастия, които воюват в членовете? Желаете, пък нямате. Убивате и завиждате и не можете да достигнете. Препирате си и враждувате и нямате, защото не просите. Просите, а не получавате, защото зле просите, за да го изразпилеете във вашите сладострастия. Прелюбодейци и прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството с света е вражда против Бога? Който проче поиска да бъде приятел на света, враг става на Бога. Или мислите, че напразно говори писанието: до ревност Бог обича духа, който е вцелил в вас. Но по-голяма благодат дава, за това е казано: Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И тъй, покорете се Богу, опълчете се против дявола и той ще побегне от вас. Приближете се към Бога и той ще се приближи към вас. Очистете ръце, грешници, изправете сърца, двойдушни, понесете страдания, плачете и ридайте. Смехът ви нека се обърне на плач и радостта на тъга. Смирете се пред Господа и ще ви издигне. Не се клеветете, братя, който клевети брата или съди брата си, той клевети закона и съди закона. Ако пък съдиш закона, ти не си изпълнител на закона, а съдия.
Един е законодателят и съдята, който може да спаси и погуби. А ти кой си, който осъдиш други го? Чуйте сега, вие, които казвате днес, утре ще тръгнем за еди кой си град и ще преживеем там една година, ще търгуваме и ще спечелим. Вие, които не знаете какво ще се случи утре, защото вашият живот какво е? Пара, която се явява за малко време, па изчезва. Вместо да казвате, ако ще Господ и бъдем живи, ще направим това или онова. Сега във своята надуто се хвалите, всяка такава хвалба е лукава. И тъй грях онумова, който знае да прави добро, а не прави. Амин. Да, може да седнете. Може би тая глава е най-късата. Откъде у вас разпри и вражди? Откъде? От вашите сладострасти. Завиждате, искате, молите се, но няма. Не се ли оплакваме и ние много път молиме се, а пък няма резултат. Ето, некои казаха тук, дойде некои отвънка, помолиме се, Бог ви цели, а ние си седим на и тъпчаме едно место. Както? Това са фактите, нали? Защо се получава така? Ами, защото има нещо, което Господ не одобрява у нас. От тия разправи, тия караници, тия налаганици. И откъде идва всичко това? От желанието на човека да се издигне, да се наложи, да се чуе неговата дума, да командва. А това е света. Какво иска света? Какво има в света? Щеславие на живота. Щеславие. Всяка майка иска неговото дете да бъде президент, да стане министър, да стане големец. Или както едно време викаха, учи си не учи, учи за да не работиш. Учи да не работиш. Това е желанието на много майки, за съжаление и на вярващите. И вие знаете колко пъти ние четеме тук, дъщеря ми има изпит, да го вземе с отличен. Добре да го вземе, ако знаем, а ако нищо не знае, как да го вземе с отличен. Представете си, вашата дъщеря учи медицина и нищо не е научила и ние се молиме Господа и даде отличен, да си вземе дипломата и после ще лекува хората. И какво ще ги лекува? Същото е с един примерно летец. Ами да се изкара изпитите, ама горе, като литне във въздуха и не знае какво да прави. И затова трябва да се научи, затова се обучаваме и ние. Затова и много предупреждение има за тия, които искат да учат, да стават учители, да стават пастири, да стават епископи, да не бъде ново повярвал. Да не бъде ново повярвал, защото той си мисли, че всичко знае. Има маса хора, които като научи 5-6 стихове от Библията, вече всичко знае. Нали? Научили и знае. А апостол Павел казва, той, който помисли, че всичко знае, в действителност той нищо не знае. Самото това, тая мисъл, че той знае всичко, означава, че той нищо не е разбрал. Защото знанието Божие е огромна бездна, неизследима за човечеството. Човек си ум не може да изследи. Не може. Ние можем и само да се покоряваме на това, което Бог казва и тогава ще ни бъде добре. Молиме се и не получаваме. Искаме и нема. Не получаваме. Защо? Защото има молитви, които Бог не иска да отговори на тях. Първо, зложелателните молитви. Не може да се молим с омраза и да искаме, Господи, убий го това комшият. Нали? Направи да катастрофира или нещо друго. Или аз съм и казал за тая Мария от Мирко. Ние се молим и цели това човек, тя викала да умре това човек. И ще я чуе ли го? Знаете какво стана? Тя умре. Тя умре. Събрали се там в една евангелска църква да се моли за изцерението на Светлана. Събрали се и се молят. И бабата там идва и плаче при мене.
събраха се, вика и се, Господи, прибери се, Господи, прибери се. Викам, кои беха там тия? И срещам една от тях, тя има син на същите години. Сестро, може да дойде до вас да се молим и за Любен, за синът. Защо? Ми да си го прибере, Господи. Ма как бе, какви глупо си говориш? А, значи знаеш, когато е за твоето дете, знаеш как да се може. А когато е за чуждото дете, да си го прибере, Господи. Е, такива молитви Господ няма да ги чуе. Няма да им обърне внимание. Той ги чува, ама наказанието е обратно. Наказанието идва върху това, който така се моли. Има молитви, които са верни, правилни, но Господ не отговаря. Защо? Той си знае защо. Защото ние не разбираме. Или трябва да мине време. Или както тук чухте ли тая дума? Понесете страдали. Защото ние нещо, ако се случи с нас, да пострадаме, или да ни гонат, или да ни бият, или нещо друго, веднага се паникава. Веднага, Господи, трябва да ни освободиш. Веднага. Ама Той иска малко да понесеме от страданието, за да се сетиме защо сме пострадали. Да се сетиме и да се замислиме. Защото ако веднага ни освободи, ние пак ще се юрнем по същия път. И пак ще падаме, и пак ще ставаме. И пак ще ставаме. Има молитви, които са, и сега ще се оплачат всички срещу мене, нали, които са за просперитета на християнина и не искам, Господи, да стана милионер. Еми, няма да стане. Защо? Защото за да станеш милионер, трябва да крадеш. Как си представяте вие сега един работник, утре да стане милионер? Как ще стане? Запомнете го това. Да ми се сърдат богаташите и тия пастири, които рекламират просперитет. Във всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Това е английска поговорка. Поне едно голямо престъпление. За да има едно богатство от 1 милиард един човек, поне едно престъпление има там в този милиард. Защото китайците така казват, че когато човеци получават пари, за които не са се трудили, те трябва поне да помислят, че за тия същите пари някои други са се трудили, но не са ги получили. Не са ги получили. И когато някои хора получават по 1000 лева пенсия, а други по 130, тия дето получават по 1000, нека да помислят дали са положили толкова много труд. Дали са много вложили труд? Те обикновено са военни, такива, нали, големи полковници и така нататък. И са стигнали до 50 години труд, поработили са там 20 години, и айде се пенсионират по 1000 лева пенсия. А другите цел живот е боскал за 150 лева. И той, който взима голямата пенсия, трябва да си помисли. Трябва да си помисли. И ние за това се молим. И после, когато дойде време да се плаща, викам, а как така тоя сирома го и цари, па мен не ме и царява? Ами не те и царява, защото си краднал. Защото си правил далавери. Сега, тук ви казвам, че една сестра от Германия, българка, която живее в Германия, ми се обади мъжа и да се молим и за тех, за целия дом и род, ние се молим и за тех, е сънувала сън. Тя не каза в кой град, но вижда един град, че идва едно торнадо и помита всичко пред себе си. И тогава тя се моли и казва, Господи, нима праведните ще ги изтребиш заедно с нечестивите. И торнадото идва към нея, но вижда тя, че през прозореца гледа, намира се в някаква къща. Торнадото стига до една къща, обикаля около къщата и продължава натам. След това разрушава маса къщи, пак стига до някаква друга, обикаля около къща, оставя и така, вика, само няколко къщи останаха в града. Всичко друго беше сринато. Сринато. Няма Господ да допусне да загинат праведните заедно с нечестивите. Няма да допусне. Ако пък някой пострада от тия, нали, идещи бедствия,
казва, Господ казва на пророка, малко ли ви е това, че спасихте душите си? Тие, които пострадат, ще спасат душите си. Но тие бедствия идват, защото нечестието е страшно и то е навлезнало вътре в църквите, има борби, разправби, хули, клевети. Какви са, какъв, говорихме за езика, на това, за клеветата, за доносите, за тия неща, всичко това Бог го вижда и не може да го одобрява. Едни и други, православни, само те са прави, тия са сектанти, ония католици, те са отстъпници, те пък протестантите са секта, не знам какви са, това ли трябва да проповядат християни? Едни и други да се плюваме, да се хулиме. Това ли иска го? Това ли? Ние сме най-прави Божие. И той нали знае колко сме прави? Нали той знае колко сте прави? А греха е един и същи и в православната църква, и в католическата, и в евангелската, и в света, и навсякъде. Когато бех в Франция, и тук ме попита брат Димитър Количев, кажи какво става там във Франция, какви неща има, викам също той като в България. Абсолютно същите болести. Мултиплен склероз, диабети, нали, това, което тук го има и във Франция. Абсолютно също. И той вика, еми защото грехът е един и същ. Грехът на французите и на българите е един и същ. И затова и болестите са същи. Затова са същите. Трябва да се съпротивляваме на греха, когато идва под каквато и да е форма. Ето тук брат Иван сутрита ми казва, че има едно видение. Той е, махай си сатана. Точно така. Трябва да се отсича. Брат Иван Бабулев казваше, като дойде нещо ми на шепа, вика лукавия на ухото и ме съблазнява и ме изкушава, аз му казвам. Дяволе, прочети си Яков 4.7. А ето какво пише Яков 4.7. И тъй, покорете се Богу, опълчете се против дявола и той ще побегне от вас. Ще побегне. Не може да не побегне. Как да му се опълчим? В името на Исус. С Христовото име. С Христовото име. Но ако го слушаме и вървим по стъпките му, няма да ни послуша. Няма, отворим ли вратата на сърцето си, той ще пристигне. А когато искаме Исус да влезе в сърцето ни, Святия Дух да дойде в сърцето ни, дяволите ще избегат. И болестите заедно с тях. И какво да правиме с тия болести, как да се противиме? Ами това ми е казано на мен и на вас го казвам. Когато имате проблем, когато имате нападение, всички болести или чисти духове, в името на Господ Исус Христос, напуснете тялото. Напуснете тялото ми, идете там, където Бог е определил място за вас. Противете му се. В името на Господ Исус Христос. Той знае кой е Исус Христос. Много говорете с вяра. Изговорете го с вяра. И той ще бяга. Ето обещанието. Ще бяга от вас, ако му се противите. Ако му ходите по лъжите, защо той лъже? Той не може да не лъже. Той е баща на лъжата и всичко, което ще ви каже лукавия или този демон, ако има такава атака или такова присъствие, той ще се опита да ви излъже. Сега няма да излезе, утре ще излезна или добре, добре, излизам, обаче не излиза. Противете му се, докато се махне от вас и от домовете ви. И приближете се до Бога. Приближете се до Бога. И тогава Той ще се приближи до нас. Очистете ръцете си, грешници, изправете сърцата си, двойдушни. Какво значи двойдушни? Знаете, че света казва, че може да вярваме малко на истината и малко на лъжата. Може да употребяваме малко истината и да употребяваме малко лъжата. Даже директно се проповядва това от франкмасони и други антихристи, че лъжата е силно оръжие и ние трябва да я употребяваме, за да побеждаваме враговете, като ги излъжим.
И лъжата, я вижте, я има и на игрище. Който излъже противника си, мине покрай него и вкарва гол и става победител. И казва, ето лъжата тържествува. Ние обаче не можем да лъжим. Не трябва да лъжим. Не трябва, защото един човек, който малко употребява истината и малко употребява лъжата, той малко служи на Бога и малко служи на дявола. Понеже дявола е баща на лъжата. И когато ние съгласяваме с лъжата, съгласяваме се с дявола. И той се вмъкнува в домовете ни, вмъква се в душите ни и после иди го гони. Имаме проблем. Ами имаме, защото не му се противим. Не му се противим. Защо? Защото некой много високо поставен, сестрата викаше, дойде некой високо поставен и трябва да стане от тук. Като дойде високо поставен, е там отзад да седне. И когато некой високо поставен говори некоя лъжа и ти виждаш, че е лъжа, ама не ти е удобно да, си, да не се съгласиш с него и той ти казва, нали така? И ти като кажеш да и ставаш съучастник. Ставаш съучастник, но ти е неудобно, защото той е високо поставен или некой пастир, или епископ, или владика. И владиката казва на времето един владика от православната църква казва, Ванга е Христов служител. А, викам, не съм съгласен. Владико не. Може да си владика, може да си епископ, Ванга не е никак. Ама не, тя беше по-рано, Господ я употребяваше, ама откакто взема да почва да взима пари, вика, отстъпи от там. Никога не е употребял. Господ никога не е употребял Ванга. И такива като не. Магиостици, гадатели, брачки и така нататък. Ние се молим тук за един човек от Германия. Неговия баща имал видение, сън, сънувал сън, че срещу него идва Исус. Той идва срещу него, а той се отклонява, отива наляво ли беше, надясно ли, не знам. И сина му ми разказва, това викам, занимава се с нещо, ми да, вика, той бая. Бая нещо. Викам да не би да гаси въглища, нали? Знаете ли, че има такива православни, те взима един въглен от печката и чете символа на вярата. Верую в единного Бога Отца, на, знаят го на славянски, са го научили, пусне въглена в водата и пият против урочастване. Не, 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 некак си бая, вика, махайте се, нещо говори там. Не може всички такива, които занимават с баяния, врачувания, гадания, да гнусти пред Господ. Отклонение. Исус иска да дойде при нас, ние се отклоняваме наляво. От други надясно, а Той иска да дойде. Приближете се до Бога. Как да се приближим? Ето Словото му, четеме Словото. Молим се, Господи, искам да дойда при Тебе. Идвам при Тебе, Исусе, приеми ме. Ще те приеме, защото той не може да лъже. Той е казал, който дойде при мене, няма да го изпъда вън. Който и да е той. Защото идват при мене или ми се обаждат по телефона и казва, Бог мен няма да ме приеме. Аз съм много грешен. Напротив, колкото си по-грешен, толкова по-бързо ще дойде при тебе. За да те освободи от греха. Ще се доближи. Но ето това много християни не могат да го понесат. Понесете страдания. Е, тук не сме съгласни. Не искаме. Кой от вас обича страдания? Никой. Никой. Е, да, ама понекога в казармата, когато някой се провини войник, неговия командир му казва 3 денонощия арест. 3 денонощи. Той трябва да бъде в ареста 3 денонощи. И сега представете си, че този командир Исус и ми каза, Петре, 3 денонощи. И аз, Господи, моля ти се, не мога 3, поне 1. Айде, помилвай ме. И бързаме веднага да ни помилва. Обаче в тия първото денонощие или второто, ако той изпълнява всичко, което там командира му е казал, ще дойде и ще каже, достатъчно. Един ден стоя в ареста, отиви се. Свободен си, но трябва да понесеме нещо за това, което вършиме, защото
Много лъжи учители са навъдили, които може да правиш каквото си искаш, щом кажеш кръвта на Исус и край и си готов. Не си готов, трябва да понесеш страдания. Ще ги понесеме. И ние, всеки от нас си знае. Веднъж брат покойния Заря говореше на Амвона и говореше, нали, че ние сме светии, че всички кръстени Святия Дух са светии, че светиите не са били по-святи от нас. И брат Иван от Герман на вратата му каза, брат Заре, ако дойде сега Исус едно дърво вика и те удари те по гърба и мене и почне наред, има ли човек, който да каже, защо ме биеш? Не. Нали всеки знае защо удари? Еми да, всеки ще знае защо удари. Всеки си знае защо е. А се правим една свеци и се искаме да... Ние четахме това от посланието към евреите. Осветените свети, които са се осветили и са осветени. А не може да живеем в тинята, в греха, да ние сме свети. Ние сме свети. Не с устата, а с делата си да свети. А понякога казва някакъв, тук каза брат, цитираше Франциск от къде беше? Свети Франциск. Светете на хората християни, светете им, но понякога употребявайте и думи. Какво иска да кажа? Но понякога употребявайте и думи. Светете с делата им, светете с любовта им към хората, към тия, към грешниците, към всеки измъчен човек, към всеки страда човек, проявявайте милост, проявявайте любов. И тогава Господ ще бъде с нас, както вие казвате. И още нещо. Ето, радвайте се, смейте, викат пастирите, играйте, рипайте, а тук пише нещо друго. Смехът ви, нека се обърне в плач и радостта ви в тъга. Смирете се пред Господа и ще ви въздигне. Ето пътя на въздигане. Пътя на въздигането е смирението. Много хора мислят, че като завършат духовни семинари, академии, богословски факултети, защитават дисертации и всичко това, знаете ли къде ги води? Към гордостта. И всичко това ги възгордя. Ти ще ми кажеш на мен, аз съм завършил семинария. Какво като си завършил? Какво като си завършил семинария, бе, човек? Аз съм семинарист. Има така. Един пък той покоен вече, ама беше писал на визитката си. Името е отдолу, богослов. Къмбре, значи ти си четвъртия богослов, защото има трима богослови. Нали? Григорий богослов, Григорий нови богови, той е нашия и той богослов. Богослов. Наречени богослови от църква. Тоест, говорили са Божието слово. Това, че цитираш Божието слово, това не си богослов. Богослов си, ако Бог ти диктува и ти говориш Божите думи, тогава си богослов. Но те си слагат титли и фирми. И това пред Бога какво става? Заразяват се с фарисейския клас. А Господ иска, смирете се, наведете се, вижте какво представлявате, огледайте се, или както кой казваше там, Дерек Принсти, човече, ужаси се. Ужаси се от себе си и Господ веднага ще дойде при теб. Ужаси се от това, което си. И той ще дойде и ще те въздигне. Не се клеветете, братя. Който клевети брата си, съди брата си. А ние се клеветиме. Той не ни харесва, он не ни харесва, той това прави, он и онова прави. А едно нещо забравяме. Който приеме ученик, в името на ученик, ученическа награда ще получи. А ние не се приемаме. Ти от кои си? А, аз съм от тези. О, вие не сте пистен. Вие не сте пистен. Това е първата реакция. И какво е това? Не се приемаме едни и други. Аз сме едно тяло. Едно тяло. Наистина, когато приемаме хляба и виното, ние приемаме Христос в себе си.
Нали, казвал съм го, повтарям го този пример, когато двама души искат да се побратимат, те се порезват и един на друг пият от кръвта и стават побратими. Обещават се да бъдат братя. Така и ние като пием от кръвта на Исус, ставаме негови по-малки братя и сестри. Но когато клеветиме на баща ни, нашите брати и сестри, това няма да му бъде удобно, няма да бъде угодно. Няма да му бъде угодно, ако пред Бога се клеветим. И особено, ако тия наши брати и сестри не присъстват на разговор, а ние ги удумваме. Тия ли? Тия сектантите там, протестантите, о, те не знаят какво говорят. Те не знаят какво вършат. Но аз искам да кажа на тия, които осъждат протестантите, че това, което протестантите правят и се молят, е най-важното за влизането в Небесното царство. Те се молят за новорождение. А Исус предупреждава, може да изпълнява всички традиции, всички обряди, да си много точен, да се кланеш по 100 пъти на ден, да се кръстиш по 200 пъти. Ако не си новороден, няма да влезеш в Небесното царство. Трябва да ви го кажа това, защото тия церемонии, те си имат своето значение за насърчаване, за смиряване и така нататък. Но ако не си роден от вода и дух, няма влизане в небе. Това го каза Исус на Никодим. Затова всички евангелски християни проповядват новорождение. Трябва да се родиш отново. Трябва да се покаеш, да се промениш, да се молиш за всеки грах. Е, има някои хора, които си мислят, че те по наследство, понеже баща им е пастир и дядо им е бил владика, те ще влезат в небето. Няма такова нещо пред Бога. Спасението е лично. Лично. Човека лично трябва да отиде при Бога. Разбира се, блажени са ония хора, чието баби и дядовци са били християни и са ги научили още от манички, като Тимотей, баба му е била християнка, вярата в нея да бъде предадена и на него и така нататък. Блажени са, но ние виждаме в живота, че не е така. Обикновено синове на свещеници, на пастири и дъщери не са там, където трябва да бъдат. За съжаление. Те са последователи на Или, чието синове вършиха безобразия и умряха в един ден. Приближете се до Бога, приближете се не до мене, не до тоя пастир, не до оня владика, а приближете се до Бога, до Бога. В личната, както Исус казва, скришна стаичка, Господи, прости ми на мене грешник. Защото който клевети брата си или съди брата си, той клевети закона. И съди закона. Ако съдиш закона, не си законоизпълнител, а законодател. Обаче законодателът е само един. И той е и съдята. Законодателът е съдята. И той ще отсъди кой е прав, кой е крив. Разбира се, апостол Павел пише до коринтияните, нема ли там двама мъдри човеци, които да отсъдат между вас, кое е право, кое е криво? Нали, когато има спорове, има разправи и така нататък. Но, кой е по-мъдрия, когато двама се карат? Това, който млъкне. Той е по-мъдър. Оня, който се наложи, не е мъдър. Той се е възгордял. Има един Никодим Светогорец, ако не се лъжа. Той казва, много християни са се възгордяли, защото в споровете са излезнали победители. И са се възгордяли. И той казва, ако надбиеш брат ти в спора, какво толкова си сторил? Мисля, че това го повтарят Церноричец храбър. Какво толкова си сторил? Брат ти, за когото Исус е умрял, си отишъл наскърбен, а ти си се възгордял.
А ти си се възгордял. И аз съм се възгордял в спорове, когато се излизаш срещу мене, но има спорове, когато са идвали антихристи, които са се опитвали да ми отнемат вярата. Тогава говори и не млъквай. Когато трябва срещу антихрист да застане срещу тебе, говори и не млъквай. И му затваря устата на такъв. Но когато спориш с брат, дали това е така или не е така, той така е убеден. Един е убеден, че трябва да пости. Не го събара и нека си пости. Друг е убеден, че трябва да пази събота. Нека си пази събота, на мен не ми пречи. На мен не ми пречи. Но казва апостол Павел в посланието до галатяни. Боя се, че вие галатяни, като започнахте с дух, сега ще усъвършенствате в плът. И сте решили да пазите дни, месеци, години. И да пазите в плът нещо, за да се усъвършенствате. И питам ви, по дела изисквани от закона ли приехте Святия Дух или по послушание във вярата? И по послушание във вярата. Защо сега се усъвършенствате по закона, като пазите това и онова? Като наедете това, па наедете онова. Или спазвате някакви такива наредби за ястия. Това не яш и онова не яш. Но той, който яде, да не осъжда оня, който не яде. А той, който не яде и пости, да не презира оня, който яде. Това иска Господ. Оня яде. Нема сили и яде човек. Даже казва там, че слабия във вярата яде само зеленчук. Така е. Слабия във вярата разчита, че като яде само зеленчук и не яде месо, ще угоди на Бог. Обаче силният във вярата се моли и казва: освети тая храна, Господи, освети, благослови, очисти, освети тая храна и яде и благодари. И защо съдиш оня, който благодари на Бога за това, че не яде като теб? Но какво трябва да правим, ако некой не яде месо? Да се пазим и да не го съблазним. Да не го съблазним. Дойде брат Данчо, един Данчо в дома ми и аз се зарадвам: о, брат Дани, добре дошъл, заповядай. Нарезах там нещо. Имах салам, шунка, нещо и му предлагам. Той ми казва: брат Петър, аз не ям месо. О, извинай, събрах всичко. Ама ти си яш. Нема да ям аз, защо аз да ям ти да ме гледаш? Може ти се дояде и на теб. Брат Димитър Куличев е вегетарианец, той не яде месо. Обаче отиваме в Якоруда с него и те ни поднесоха там чуптетата, той гледа ги, па почна да яде. А викам: ти нали не едеш месо? А викам: сега ще почне да ме питат защо не ядеш, от колко време не яде и да се занимаваме, вика, с месото. По-добре да ги изям, па после пак ще си бъда вегетарианец. Да гледаме да не съблазним брата, да гледаме да не сложим препънка на тоя, който е решил да прави или да пости или нещо друго. И така да се стараеме да помагаме, а не да ги съдим и да ги обвиняваме: и ти си такъв, ти си еднакъв, и ти не, това не правиш, ти това не правиш. Ето, обвинявани тук Божието Слово, да не се клеветиме едни други. Един е законодателят и съдята, който може да спаси и погуби. А ти кой си, който съдиш другите? И за съжаление, това е много така развит, този грях между много евангелски християни. Както казваш ти, един брат, много обичаме да сядаме на съдийски престоли и да съдиме първо тия, които не са от нашата църква, после другите и после целия свят, като че ли Господ ни е казал: сядай на моя престол и почвай да съдиш. Има една приказка, някой се молил и казал: Господи, дай ми власт и аз ще оправя този свят. И Господ му казал: ела тук, седни при мене. И му показал на един екран цялата земя и казва: натискаш тук един бутон и гледаш град София. Какво става град София? И той гледа там, един крадец отива и почва да краде.
Обаче Господ го предупреждава, посочиш ли го с тая стрелка, има една стрелка черна и една бяла. Ако го посочиш бялата стрелка, го благославяш и го изпълваш с сила и Божия дух. Обаче посочиш ли го с черната стрелка, вика, умира, наказание, болест и смърт. И той гледа това, краде черната се, он е лъжи черната. Той, Бог му каза, чакай бе, ти ще изтрепеш целия свят. И чакай сега, къде почна да ги... Ма той краде бе, ма като краде, ще върне от кранотото, не бързай. Ако Господ ни даде тая власт, ние ще изтрепеме хората. Ще изтрепеме народа, то от крана лоне излагал, то прелюбодейства и отгоре всичко. И той стои там, нали, при престола на Бога, и наблюдава. И само черната стрелка употребява. И Господ пига, бе, чакай бе, човек, ти не виде ли некои от тия хора да е направил нещо добро? Бе, вика, не видех. Ама вие да сте видели нещо от 130 телевизии има, некоя телевизия да е видела нещо добро. Ама само лошите работи. Какви са новините? И те си казват, журналист, добрата новина не е добра. Лошата новина е интересната новина. Лошата. А ние не сме ли същите, като сложим ухото на... А, там станало катастрофа, загинали 5 души. А, там пък гръмнал нещо такова. Там. А нещо добро, ако кажат, а, това не е интересно. Ай, заминавам. А Господ иска да вижда в нас и ние, като Негови синове и дъщери, да виждаме добрите неща. Има ли хора добри на тази земя? А има. Има. И ми се обаждат по телефона. Ей, нема вика да даваш такива примери с турци, с помаци, с не знам какви. Нема да даваш такива примери. Ще ги давам. Ще ги давам, защото аз съм ги запомнил за цял живот. Ще ги давам с араби и с други. Ще ги давам, защото тия хора са ми помогнали. И аз съм го запомнил и аз знам, че тия хора, които са ми помогнали, няма да изгубят награда. Господ ги е видял. И вместо черната стрелка им е посочил бялата стрелка. И сигурен съм, че ще ги благослови тия мъже и жени, които са ми помагали, където съм бил по света. Е, тия, които са ме клели, пострадаха, за съжаление, някои още не са пострадали, но ги съветвам да не се изхвърлят толкова много. Защо да страда? Защо да страда? А защо ме кълнете? Защото не ви харесва говоренето. Ми като не ви харесва моето говорене, преключете си там на интернет и слушайте някой друг. Слушайте друг, дето ви харесва. Дето ще ми хвали и ще кажа, вие сте най-духовните, вие сте най-добрите, вие сте първите. Освен вас, други няма да се спасат. Няма да спасат други. И така, доближете се до Бога, ни кани апостол Яков, и престанете едни други да се клеветите и да се съдите. Имало двама братя, един е бил голям духовник, владика стигнал, много голем станал, обаче другия му брат много работил, ходил от време на време на църква, запали една свещ, прекръсти се, нема се, нема време, нема време, преуморил се човек и умрял, умрял. И владиката казал, жалко за брат ми, жалко за брат ми. Отиде в ада. Не можа да се покае както трябва. Обаче през нощта Господ го извикал и казал, ела да присъстваш на съда на брат ти. Брат му се изправил пред съдята и дявола го обвинял. Той това се греши, това се греши, това се греши, това се греши. Немаше време за четене на Божието Слово, немаше време за молитва, немаше време да ходи на църква, немаше време за това, немаше за онова. И брат му си мисли, ето, сега ще бъде осъден и ще бъде хвърлен в ада.
Но следващия миг Исус застава пред Бог Отец и казва: Отче, този грешник е изпълнил едно мое слово. Той през целия си живот, кратък живот, никого, никъде и никога не е осъдил. И аз съм обещал, не съдете и няма да бъдете съдени. Затова го освободи и го пусни на свобода. Той няма да бъде съден. След това се обърнал към владиката и казал: а ти, светецо, се готви за съд. Защото съдиш евангелисти, съдиш католици, съдиш и наричаш сектанти и протестанти и сектанти, тия, които изобщо не ги познаваш. Готви се за съд, владико! Владиката се събудил и казал: какво става с мен? Нека чуят владиците, защото постоянно протестантите, сектантите, абе, познавате ли тия хората, ги съдите? Познавате ли? Аз познавам много протестанти, сектанти, които отидаха в небето и съм сигурен, че отидаха в небето. А познавам един патриарх, който отиде в ада, който през нощта ме дигна Господ 3 часа и видях дяволите да го носят, отвори се земята и падна там в огъня. Патриарх, отиде в огън. Ама не мога да говориш така. Аз не говоря, аз казвам видение. Аз съм видял хора, които са отишли в небето. Разбира се, видял съм и православни и знам, че Господ им каза: радвай се, спечели вечен живот. Дойди при мене. Ела при мене. На малко си бил верен, на много ще те поставя. Това е. Затова не дейте да съдите католици или били православни, или какви ще да са баптисти, методисти. Така са намерени този път, там са се родили в такова семейство, така живеят това семейство, така са се научили да величаят Бога, да славят Бога. Не, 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 те са отпаднали, те са отпаднали. Ма, ние ли знаем кой е отпаднал и кой не е отпаднал? И сега за нашата гордост, Димчо, на работа ли? Да. Аз не съм, не съм го пускал да вида, но той е обиден от това, че съм го дал като пример. Нали, аз съм виновен от това нещо. Когато се оговорихме с него да отидем до село, да докараме аварирала кола, нали, казахме: така тръгваме, това ще направиме, нали, хвърщаме си, закарваме, еди къде си. Обаче като тръгнахме, не казахме нито той, нито аз. Аз също не казах, ако ще го. И като отидахме там, аз съм си забрал ключовете, и така, че нито мога да отворим, нито мога да я докарам. Айде обратно. И му казвам: Димчо, какво сгрешихме? Ще ти кажа какво. Похвалихме си, че това ще направим, ще докараме колата, ще я закараме, ама Господ искаше да каже: ако ще Господ. Поднася се за мен. Той вика: ти само мене ме укораш, а себе си пазиш. И себе си укорявам. Ето го, тук е писано. Ако ще Господ, ако сме живи и здрави, ще идеме до Камарци, ще докараме, ще я ремонтираме и така. Ако ще Господ. Ама Господ направи да не може да отиде. Да се върнем. Е, после отидахме, като се покаяхме. И затова и аз за себе си казвам, не само Димчо, той, разбира се, е чул за себе си, аз може би себе си да съм се скрил малко. Не знам как съм го казал, но го казвам. Защо аз си забравих ключите? Защото аз не го казах, ако ще Господ, ще отидем. Или ако той казва: отиваме утре, аз да кажа: ако ще Господ. Аз благодаря на Стойчо Апостол, че той беше може би на 5-6 години, когато аз ходих в Петрич да се срещна с тех и ме питат там братята и сестрите: колко имаш влак? В 9. Кога ще стигнеш в София? Ами около 12. 12 ще бъда там. И той на 5-6 години стои до мен и вика: ще си там, ако е Божията воля, ако каже Господ. И аз го запомни за цял живот. Ще си там, ако е Божията воля. Ами това, ето го.
А тоя дете на 5-6 години ми прави забележки. Благодаря. Мога ли да приема от това дете забележка? Приемам. Приемам, защото е верна, искрена. Така че и вие правете си забележки, ама така с Божието Слово. Не, ти не разбираш, ти си такъв, ти си инакъв. Не разбирам, не разбирам. Дали, може ли човек да каже, че всичко разбира? Вместо да казвате, ако ще Господ и бъдеме живи, дали, ние прибавяме и здрави, ще направим това и това, защото може да се разболее човек и докъде, докъде ще стигне. Сега във своята надушност се хвалите. Всяка такава хвалба е лукава пред Бога. Това ще направя, ще спечела, ще ида там. Еди, кво си? Я идеш, я не идеш. И тъй, грях он умува, който знае добро и не го прави. Грях на този, който знае да прави добро. Знае и може, но не го прави. Знае и може. И тук има една много деликатна тема, защото казва просилите, некои дайме. Обаче от другата страна апостол Павел казвайте, давайте с разсъдливост, с разбира. Защото има хора, които защо да ги заобикаляме, които ги мързи да работят. Мързеливи. И така. Ние насърчаваме мързел. По този начин, като им даваме, защо да работят? Дали идва, няма какво да го крия. Латин, дома звъни ми на вратата, аз какво искаш? Абе, поне 20 лева ми дай. Как 20 лева, бе? Хората работят за 10 лева, ти дай ми 20 лева. Дай ми 20. И като обиколи 10 души и му дадат по 20 лева, за какво да ходи да работи? 200 лева, шапка на тояга и пее, и свири човек. Ма да ходи да работи здрав човек, прав човек, дай ми 20 лева, дай ми 30 лева. Нали ме разбирате какво ви говоря? Но проверяваш, ето има болни хора, има възрастни хора, има хора, които са закъсали, безработни, проверяваш и им даваш. И колкото повече даваш, толкова Бог ще ти дава. Повече ще ти дава. Искам да ви кажа, ние миналия път говорихме за злото, наречено език, думите на човека, от тия думи се убиваме. Аз ви казах за много случаи, когато хората, които са изговорили хули с устата си, Бог ги ликвидира. И един от тия човеци беше Павлина Барковска, за която Пламен знае. Бог е изцелил от рак, с разсейки по всички вътрешни органи. Сега ще му кажа на Пламен нещо, което той се очуди тогава. Преди да отидеме при Павлина Барковска, аз сънувах сън, че влизам в апартамента и там стои един огромен черен бик. Бик биволски. Обаче аз държа един грамаден меч. И когато бика каза така с рогата срещу мен, аз го промуша и е тук некъде в гърлото, той па най-си строполи. И аз бех, знаех, че тя ще бъде изцерена. И когато се молих, аз се попитах, Бог като те изцери, ще свидетелства ли за Бога, че те изцерил? А Пламен си е помислил той да каже дали истина. Чакай бе, да и цари па тогава да говорим за свидетелство. Още не сме се молили. Така ли беше? Така е. И какво направи Павлина? След 2 години, на 1 октомври, срещу мен направих опит, аз бех командировка в Козлото и на 5-ти енергоблок, направих опит да ме изгорят с електрически ток. Пуснаха високо напрежение в таблото, където работя. Обаче Господ ме избави. По чуден начин. Аз се очудих какво става с ръцете ми. Некой държи ръцете ми и те работят. Без да знам какво става. И когато затворих два капака, един пластмасов, след това ламарение, бум! За секунди и отгоре почнаха да кажа, некой работи долу в реактора на 5-ти блок. Кой пусна тока? И аз почнах да си пея там, да хвала Бога на език, да обикалям и да славя Бога. Направих опит да ме ликвидират. На следващия ден, 2 октомври, Павлина разказва виц против Бога и Пламенния чува. И той вика, Павлина! Но тя продължава. Павлина! Продължава да разказва вица. И после я питам,
Ти чули, че пламен те предупреди? Чул го, но не можех да се спра. Какво стана след тази бица? На другия ден рака се върна и павлина умре. На другия ден. Савка Шипкова, умръзнало ви сигурно да го слушат. Отидахме, молихме се рак на белия дроб, Бог е и цари. Нейният мъж беше генерал Шипков, началник на ракетни войски в България. Тя беше болна, тя е лекарка по професия, беше болна от рак на белия дроб. Отидахме, попитах я, вярваш ли Бога? Тя извади Библията под възглавниците и казва, вярвам. Ето Библията и тук. Щом вярваш, Бог ще ти цари. Лекарите са казали на мъжа ми, оставай 4-5 дни живот. Отива си, няма бел дроб. Всичко опанато в ракови образува. Помолихме се, на другия ден тя става и отива в раковата болница, не в раковата, в правителствената болница, пеша. И там скачат професорите, какво правиш тук, кой те докара? Пеша, бе. Как пеша, бе? Ти ще паднеш по път и ще умреш. Нема да умра, доктор. 10 години е съвършено здрава. Мъжа и си отиде. Почина. И тя ни повика на 10-та година с сестра ми да отидем от тях на гости. И си спомням кафе и някакъв кекс беше ни приготвила и разказваше. Сега ме срещат професорите и казват, Савке, какво става, бе? Ето едно чудо, бе. Става ти чудеса. Абе, става ти чудеса, бе. Целият ти бел дроб беше обхванат в ракови образования. Какво стана? Господ ме изцери. Става ти чудеса. И като излизаме на вратата, понеже на отсрещната врата живееше Добри Джуров, да не чуе, може би, семейство Джурови, тя на вратата пред асансьора. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. След 2 дена се обажда нейната там. Те имат такива домашни помощнички, се казва. Нейната домашна помощничка казва, брат Петре, моли се за Савка, болна е, рака се е върнал и сега е поразил черния дроб. Добре, викам, ще се молим и в събота ще я предложа. И в събота идвам тук и я предлагам, казвам, Савка Шипкова, която беше изцелена от белия дроб, 10 години беше здрава. Лекарите слагат това оздравяване и го наричат ремисия. Ремисия, която може да бъде 5 дена, 1 година, 10 дни, рака се връща. И аз казвам да се молиме за Савка, защото след 10 години той път рака е поразил черния дроб. И сестра ми седеше там. Късно е, с нощи е починал. Разбрахте ли ми какво става? Е, той е език. Вицове против Бог. Това ли заслужава Бог? Исус това ли заслужава? Да те изцери от рак, да те върне от смърт и ти да говориш вицове против Бог. И когато говорят вицове някои нечестивци и ти стоиш и се смееш заедно с тех, това са участник. Ставаме своя его света. Его какво? Обичането на света. Щеславието на живота. И това ще славие, маса хора върват след него. Богатствата, да забогатеем, да сме богати. Добре, богатейте, ама изкарайте с труда си, с сърцете си, работете и богатейте. А не с далавери. Можем ли да правим добро? Можем. Можем. Сега трябва да отидем там в... Токуда ли беше? Да. Няколко души ми се обаждат да отида в болницата, аз вече не хода по болница. Защото те вече са в реанимацията, децата им до сега не са дошли, до сега не са потърсили никой, сега аз да отида в реанимация. Не се получава. Не става. Аз ви казвам, сега това не е верно. Така, това не е верно, бедини в реанимация. Ми в реанимацията ги държат по 3-4 души. Аз съм ходил в реанимация. И се молиме за един човек и го питам другия, искаш ли да се помолим за тебе? Абе, искам, ама нямам пари, бе, човек. Ма кой ти иска пари, бе? Ма нали за молитвата се плаща? Ма кой ти каза, че се плаща? Искам, ама нямам пари.
И знаете, сигурно и за тоа случай, който да остат един сирец, вика съм забрал. Ама как ще забравиш? Това може ли да се забрави? Може ли това да се забрави? Едно момиче от Божия църква беше, се разболя от рак, беше в църквата, юрна се с тия рокерите, имайте предвид, че рокерите, голема част от тях са сатанисти. Тръгна с тях, разболя се от рак, молихме се на една дрешка, нали, аз съм ви казвал тая история, че отивам пред вратите на Ада и тя стои там пред вратите на Ада. И аз питам това, който е на вратата на Ада, защо тук? Защо е тук? Защото е блудница и я чакам. Вика да ми я донесат, да я докарам, да я фърля вътре. И го казваме това нещо. Тя вика, не ме занимайте с тези глупости. Молим се на една дрешка, да остат за нас от дрешката. Вика, бех при брат Петър Велев, молихме се, то помазаха тая дрешка, обличия. Да се молим и за Господа те и цари. А тя каза, не ме занимай с тия глупости. Не ме занимай с тия глупости. Колко е? Нищо. Неколко думи. Иди ми извика, еди кой си там от рокери. И в момента вика, когато говорим, това момиче изведнъж започва да крещи. Ужас! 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 И така издъхва. Не ме занимай с тия глупости. И за това какво казва апостол Павел? Ние носиме благоухание на живот, но носиме и ухание на смърт. Носиме ухание, защото това ме пита майор Румен Николов от Държавна сигурност. Какво става, бе? Ти посетиш някой, умират, други оздравяват. Едни, викам, вярват и оздравяват, другите не вярват и хулят и умират. Носиме благоухание на живот, но носиме и ухание на смърт. Защото когато отидем и им кажем, че те могат да бъдат и царени, душите им да бъдат и те кажат, не ме занимавай с глупости, си произнасят присъдът. Произнасят си присъдът. Затова ти езици трябва да внимаваме какво говорим. Ето Пламен е свидетел за... Той пред нея видял я, чуял, тя е вярваща, ходиш ли на църква? Как ще разказваш вицове против Бога? Как ще говориш вицове против всемогъщия Бог? И ще искаш той да те благославя. Ами нема да те благослови. И си замина. И след това Господ даде изходен път. Иди и кажи, ако напусне това събрание, където се събират там, една църква, ще е изцеля. Но ако не напусне събранието, ще умре. И аз отива и го казвам. И тя вика, притеснена съм, ще трябва да го приема. Обаче мъжа и Делю казва, как така ще напусне това събрание? Викам, аз идвам да ти кажа, че Бог ти говори, ако напуснеш това събрание, ще бъдеш и царен. Ако не го напуснеш, ще умреш. И тя усетих как взема сили от мъжа и, нали, той каза, как така ще напусне това събрание? И каза, не мога да напусна това. Не мога да си представя вече да не срещам тия мои сестри. Повече да не ги срещам. И веднага след като каза тая дума, не мога да напусна, нема да напусна, състоянието се влоши, тя започва да пищи. Обадиха се в бърза помощ, дойдоха от бърза помощ, тръгнаха на асансьора, те на 14 или 12 или там някъде 14 етаж, и асансьор, штрап, спре, не могат да отидат, пирога. Абе, Павлина, обещай, кажи пред Бога, той ти поставя едно толкова маничко условие, че там повече няма да ходи. И какво се оказа после? Че тия сестри, къде са се събирали около нея там, са викали, прибери си я, Господи. Прибери си я, Господи. И Бог казва, не отивай там. Обаче тя не може да ги види. И сестра и каза ми, абе трябвало нещо да обещая, ама не мога да го обещая, толкова ли е страшно, ама не могла. И казва, еми тя май работата е до тука. И аз казах, твоята вяра е до тук. Вярата ти е до тук, а за нея още има надежда, ако тя обещая.
прекараха през покрива на блока в другия вход, за да може да отиде Пирогов. Отиде Пирогов и аз се моля за нея през нощта сутринта, точно в 5 часа, изведнъж я виждам, че както ме говореше с мен, изведнъж стана като една статуя, бронзова статуя. И Пламен ми се обади сутринта и каза, 5 часа, точно 5 часа, когато видях това нещо, Павлина е починала. Чухте ли ме? Той език какво прави? Вицове против Бога. Как ще говориш вицове против Бога? Християнино, който те е Господ, те е царил. Припомни си, що е теб сторил. И ще видиш колко благ към теб е бил. С Димчо отиваме там при неговата работа и там пазача почна нещо да говори, да се препира там, че той откъде накъде, коя е тази Света Богородица, не знам коя е, той вика, ей, млъква е бе. Абе, чуваш ли какво говориш бе? Това е майката на Спасителя Исус. Тя е една обикновена жена. И почна да се препира там с братята. Той е сигурен, че тия Яков, Юда, Симон, Юда ги е родила тея Мария. Защо е сигурен? Ами защото има една книга на как се казва? Уилям, не мога да си спомня, тълкование на Евангелията и той там пише, че това тия четиримата ги е родила Дева Мария. И това са братя на Исус. Природени. А това е лъжа. И това момче се препира и се кара там с Димчо и Димчо вика, знаеш ли какво стана с моя такова? Там, пазача в... Какво бе? Еми, паднал е. В банята ли беше паднал? Паднал банята и умрел, вижте. Е, той език. Е, от той език. Абе, не се препира, бе. Жив, здрав, прав. Препира се пред нас, че това е така и се налага. Не, не. И ето резултата. Не винаги става, не винаги става, но език мой, враг мой. Затова ви казвам тия примери. Ей, сестра ми може да ви каже, за любен. Напсува Бога, първо паната си чупи главата. Сина му падна надолу с главата на това на патеката и загина. И след него и той се загина. Оп, един след друг. Не може, защо? Защото Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Не ставайте съучастници с такива богохулници и хулите. Бягайте настрани. И затова мястото ни не е там. Мястото ни не е там между богохулници. Има ли такива стойна страна? Или само това може да му кажеш. Човече, Бог поругаем не бива и да, се, да станеш и да се излезеш. Аз съм и казал, повтарям, много ми хареса това, го говореха по радиото и критикуваха там един писател. Един писател го критикуваха, че бил постъпил много грубо с един професор по литература. Отишъл му на гости, професор, преподавател в университета и започнал нещо да му говори против Бога и против Исус. И той писател станал, отворил вратата и казал, вън! Вън ти, Христ, от къщата, да ми ще ми вкараш прокази. Вън! И тия коментират по радиото. Ма как може такова грубо отношение ми? Той е заслужил професор, вика. Как може такова? И аз слушам и викам, браво на тебе. Вън за такива професори. Вън, който ти носи къща проклетия. Ще хули Бога, ще хули Исус, се подиграва. Неква, понеже чиста там дома и гледам една дебела книга, некой ми е подарил за Исус нещо и вътре като отворих, не е много сигурно да Исус роден от девица, не е много сигурно дали, не е много сигурно и извадих вън къса, ме приготвил да я горе. Ама от тук некой ми е подарил. А отгоре пише Исус. Е толкова дебела. Исус. И вътре лъжи. Не може да участваме в тия неща. Не може. Да знаете, че това горенето на такива книги също е добро. И трябва да го правите. И трябва да го направите. Тия книги на Боклука, защото в къщите ви има проклетия. Очистете домовете си и правете добро. Не се страхувайте, нали, от това, че правите добро. Господ вижда.
Ама ние не може да се спасим с добри дела. Нищо. Щом не може да се спасите с добри дела, какво искате да кажете? Ще вършите зли ли? А с зли дела може ли да се спасите? Може ли некои са зли дела да се спаси? Не. Защото, нали, по принцип евангелските богослови казват, абе, Яков не трябва много да се вслушваме в него, защото той говори за дела. Еми, говори за дела, защото вяра без дела е мъртва. Това е истина. И така, да правиме добро, доколкото можем. Да правиме добро на сиромаси, на вдовици, на... Правете добро, бе. Правете добро на животинките. То кучето, като му кажеш една дума, блага такава, и то завърти опашка, ако му кажеш, аз се махам песники, то... Нали? Зависи от нашето поведение към те. И то веднага може и да те захапи. Така че правете добро не само с даване, правете добро с добра дума, с добра мисъл. Казвал съм и тук в Красна Поляна, ходихме с брат Димитър при една жена, сляпа, глуха и няма. Нищо не мога да, нито да говорим, нито да я чуем. И тя само плаче. И ние се помолихме за нея. Молихме се за нея, Господи, помилвай я, освободи я, развържи я, отвори очите, ушите и си замина. И оттам, като тръгнах, започна една радост в мене, ма блика радост, хода по нами, една седмица ме държи тая радост. И аз се помолих и казах, Господи, за каква е тая радост? Откъде идва тая? За какво ми пращаш тая радост? Радваш се, защото бях глух, сляп и нем и ти ме посети. Разбирате? А не ни е удобно да отидем. Ето, може ли да направи добро на един глух и нем и сляп? И аз ви предложих за едно момиче, което е в Ломско шосе и от тук, от 50-60, никой не се обади, само сестра ми искаше, ама ние имахме много работа, да я посети сляпо момиче. Той е от Казанличките села. Просто некоя сестра да я посети, да... вика, за тебе е неудобно, защото учителите ще питат къп е тоя дядо на 80 години, за кого те търси. Но некоя сестричка да дойде да си поговорим за Бога. Мълчание. Никой не се обади. Защо е това? Знаеме да правим добро, можехме да отидеме. Некоя сестричка да извият, да помоли, да си помоли, да си поговоря. Обаче никой не се отзовава. Сега тук има две бележки за работа, понеже ние се молиме. За това, за това, за това, за работа. Когато има работа, какво става? Работа в химическо чистене. Намира се на спирката на трамвай номер 11 и 22 и рейсовете при виетнамските блокове. Телефон еди кой си. Работа за човек в химическо чистене. Знаете какво е това? На кой? А, на Наташа, ето, да, елазим. Чудесно. Там ще се справя. Не. Прослави Бога, брат Иване. Нека да бъде слава на Господа. Аз благодаря, че Бог ме е спасил от смърт. Преди 3-4 години не беше от тъжката невеза на четвърката до стадиона. Живееше мал майстор у моста. И всяка година, кога има череши, той има ще отворя 3 череши, ходих и берем череши. Половината за него, половината за мен. Той беше стар човек и не може да се качи по череши. И какво става? На 6 метровата череша бех и берем. И държим кошница. И какво съм палал? Едно хлопче. Падам надолу с глава, а черешата 6 метра. Отдолу
има гараж с цементова плоча и тетла. И се тръгнах надолу с главата. През това време, какво стана, не знам, единият ми крак се закачи на единия клон и аз обиснах надолу с глава и се държим за черешата. И като се държим за черешата, се освободи крака и се знах долу и после пак почнах да бега череши. Нека да си спомняме милостите, които Бог колко пъти не изтръгва от смъртта. Аз му благодаря. Слава на Бог. Друг има ли да прослави Бог? Кажи, сестра. И аз искам да прославя Бога, брати и сестри. Аз ви казах свидетелството с кръвоизлива в главата, но сега ще ви кажа и Бог ме спаси и мен от смърт, и то много пъти. Слава на Бога! Сега ще разкажа последните неща. Като се върнах от Англия и разполагах с пари, обменихме, нали, там, които бях изкарала от работата си там. Но те свършиха. И аз си казах, сега ще си лежа дома и ще си почивам, докато ми дойде пенсията. Обаче не е било Божията воля. Нямала съм преди съм пазарувала само с една стотинка. Бог така направи в един магазин, аз съм казвала това свидетелство, как Бог направи така, че аз напазарувам тук в Софийски магазин само за една стотинка. Сега пък съм нямала и нито една стотинка в портмонето. И отварях си портмонето пред Бога и викам, Господи, ти виждаш всичко, нямам нито една стотинка. Сега ще си седа вкъщи и ще си почивам. Това го кажа, обаче не е било Божията воля. До следобед Бог ми напълни портмонето с пари, брати и сестри. И ми даваше къде да хода, как да благовествам, какво да правя и да работя за Него. Слава на Бога и благодаря на Бога, че сега ми дадете и от телка пенсия, която ми се полага, нали, заради това, което Бог ме спаси и преживя в Англия. Но слава на Бога, всичко си движа, нямам никакви увреждания по тялото и слава на Бога, нито умрях, нито се парализирах. А като медицинска сестра знае, и вие сте чували, че от спукана аневризма в мозъка хората умират. Аз съжалявам за това. Не се радвам. Но благодаря на Бога, Той ме остави мен да живея. Слава на Бога. Слава на Бога. И благодаря на църквата, на братя, на сестри, които са се молили за мене. И слава на Бога. Също така, не знам къде съм си сложила протезата и едни очила слънчеви. И благодаря на Бога, че идвам тук, да слушам и брат Пешо каза, Господи, къде са ми протезите, къде са ми очилата? И както бех заспала, вчера бех се изморила много лионзи ден и се събуждам изведнъж, защото трябваше да отида на едно място и още, нали, не бях станала от леглото и викам, леле, сега какво да облека и ми се дава, Бог ми дава коя дреха да облека такова тези по-дългите, че е студено и аз викам, ми нея ще облека. И с бъркането в джоба, слава на Бога, слънчевите му е очила там. Така Бог ще ми каже и как да, той знае как да си намери протезата. Слава на Бога! Добре, друг. Брат Пламен. Аз да го благодаря. Има грач на посолката. Молихме се всеки ние. Аз преди, че Боже ми седи и даже отправих тук и някакъв брат после ми каза, не ли каза, че Бог вече ще ти седи, че ти седя даже с молитите, а пък отиде да се опираш. Но така е била волята на Бога. И въпреки, че имаше вече излиза тумор, едва тумор излиза от простата, аз се чаках. Викам, дай ми 6 месеца да мога да се моля малко. А то излезе, чак от простата се излезе туморите и лекарът това го затруднил много.
но благодаря на Бога, с операция Вина, защо, Бог знае защо, не беше директно, но пак Бог ми изцели. Пак Бог ми изцели. Слава на Бога! Много години минаха, 0-0-0-0 показатели там на 50-та на гръбта, до дъна на Бога е скапане да бъде от Франция, пак много Бога ме пита, да има ли някакви резултати? 0-0-0-0, благодаря на Бога. Понякога има изцерени чрез ръцете на лекарите, защото и лекара Бог го е сътворил и му е дал знание. Ние не ги... Но по принцип, донекъде съм съгласен с този брат Джеймс, че голяма част, той каза, че всички болести са резултат на присъствие на демонични сили, но може би 90% е така. Присъствие на демонични сили. Болестите идват поради извършен грех, поради отваряне на вратичка, но има и такива, които не са 100%. Вие знаете, че пророк Елисей, когато жителите на един град там дойдоха и се оплакаха, че жените не забременяват. И той хвърли една чаша сол в кладеница и те започнаха да забременяват. Сега какво е имало в кладеница? Имало е вода, която е била такава, че е увреждала жените. Има цели селища в България, които са с гуши, нали, с щитовидни жлези увредени, защото няма йод в водата им. И това, което са открили лекарите, е, че на тия хора трябва да се дава йод. Нали? И те се оправят. Така че медицината си има своето значение, но когато човек е извършил смъртен грях и е попаднал в лапите на лукавия, доктора не може да го изгори. Нито хапчето, нито лекарството. От друга страна пък има случай, когато човека катастрофира. Тогава няма нужда да гоним духа, трябва да отидеме, ако сме си чупили ръка или крак, да ни превържат, да наместят костите, лекарите, да ни гипсират и след това ни оздравяваме. Макар че един директора на Балчик, болницата Балчик, казва, така е, както казваш, само че аз ли правя костите да заздравяват. Кой прави да заздравяват костите? Бог! Но аз съм вика само един инструмент. Един инструмент. И един път се молех за... Той сега е свещеник, Йоан Маджуров. И сестра му каза, брат Петре, благодаря на тебе, че ти цари брат ми. Викам, аз ако съм го изцарил, брат, и толкова ще бъде здрав. Е, даде, ама... Викам, аз съм само един инструмент, който съм казал думите и Господ е извършил делото. Вярно е, викам, ама инструментите за операцията трябва да бъдат чисти. Викам, съгласен съм с тебе, ама кой инструмент сам се очиства? Е как? И ми така, нали там лаборантките ги изваряват инструмент. И какво искаш да кажеш? Чисти сме чрез кръвта на Исус. Ако някой си помисли, че самият той е много чист, нищо не става. Очистваме се чрез кръвта на Господ Исус Христос. А той, който върши делата. Един ден пътувам с рейса, качих се там на 72 и една сестра до шофьора и вика, брат Петре, аз съм на последната ми. Ела насам, а то пълно с народ. Какво бе, сестро, коя си ти? Абе ти изцери, вика, снаха ми от рак. И целия рей се обръща да ме види лечителя. Който изцери? Абе, сестро, аз не изцерих, бе. Как може да говориш? Може ли аз да изцерим? Е, даде Господ, ама чрез теб. Нали, какво ви с тия думи? Ласкателство. Да си помисли, че е истина. И да каже, кой бе, аз изцерявам болни от рак. Господ ги изцерява. Същата история с този в Велинград бехме,
бехме в Велинград и се качвам там една кола, един брат е ходил до Якорода, минава през Велинград да ме вземе и да ме докара. Сядам аз там при шофьора и отзад една сестра, вика, брат Петре, да си жив и здрав, ти цари мъжа ми от рак на белия дроб. Вика, бе, сестро, как ще го изцара аз бе? Да, да е, ама Господ, ама чрез тебе. Нямаме полза от това щеславие, ама никаква полза. Защо? Защото Господ като се отдръпне и тогава, айде брат Петър да дойде сега да видим как ще те изцери. Ще мога ли да изцера някой? Няма да стане. Господ изцера. Ние говорим и думите. Молим се в името на Исус и Той действа и Святия Дух изцерява. Исус го казва. Ако с Божия Дух, ако с Божия Дух, бесове изгонва. Макар че Той за себе си казва, Отец възкресява, мат ми и Сина възкресява. Кой е Сина? Исус. Но, когото си иска. Когото си иска. Али, разбрахте, понесете страдания. Понесете ги страдания. Не бързайте, щом нещо ми се стои. Господи, ама аз съм невинна. Невинна ли си още един шамар? Още един шамар, като кажа, че си невинна или като кажа, че си невинна. Много добре знаеш какво си дробил и какво си дробила и затова понеси страданието, смири се, Господи, виновен съм, виновна съм и тогава той ще изцели. Тогава, а не с претенции, дойдеш тук, се, аз съм медик, аз съм евангелист, аз съм от четири поколения. Абе, какви поколения, това за Бога няма никаква стойност. И така, да прославяме Бога, ето, макар чрез лекарите, Господ действа, Той им дава и какво да правят, какво да правят, но, когато искаме Бог да ни ръководи и Той ни, ни ръководи и ние не го слушаме, тогава ще яде бой. Ето аз съм един такъв, който съм не послушал. И сега ме боли бъбрека и се свивам и от половин месец едвам хода. Защо? Защото Святия Дух ми каза да не ям череше и риба. И тук маса хора ми, бега бе риба, то рибата същото и сестра ми, та, а, та череше. Абе Бог го казва. И преди 10 дена или преди една седмица се наядох с череши, ядох и риба, консерва и се свих и бъбрека ме болило и не ми минава. И сега ще търпа. Защо? Господи, защо? Защото си непослушен. Ето това го чувам. Защото си непослушен. И слушаш човеците. Аз ти казвам, риби, череши няма да едеш. Защо ми го казваш? Защото той знае защо. Защото бъбрека нещо му става от рибата и от череша. Не бъбрека, а камъка в бъбрека. Нали? Имам 4 мм камък в бъбрека. Жената ми каза, лекарката, ще пиеш чай всеки ден. Каркаде и шипка. И аз не пия ни чай, ни шипка, ни каркаде. Еми, Бог е дал знание и мъдрост на тая жена да пия шипка и каркаде и той ще се стопи този камък. Лека по лека. Но, казваме и ми, тя лекарите, Господ ще ми изцери. Нема да ми изцери, докато не стана послушен. А той от тия неща ни учи да слушаме, не да слушаме човеците, какво говори. Който ще да е? Баща, майка, брат, сестра, който ще да е? Щом Господ ти каже, него ще слушаш. Не баща ти, не майка ти, него, Господ. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Не сме послушни, на мене Господ га, не послушай си, затова те боли. Нека бъдем послушни, когато каже нещо Господ да го изпълнява. Защото за едни едно, то е писано нека, да го пише в Син Сирахоплич. Една храна за едни хора е полезна, за други е вредна. Не може всичко за всички, не е еднакво. И затова тия диети не ги следвайте, защото те не се отнасят за всеки човек. За едно това е полезно, за другото е вредно. За един човек е полезно да яде захар, а за диабетика трябва ли да яде захар? Не трябва. Не трябва. Затова молете се Господ да ни ръководи, ама като почне да ни ръководи, бъдете послушни. Това се отнася и за мене. Петре, бъди послушен.
За да не страдаш, за да не те боли, да не пашкаш. А брат Пламен ми препоръча, отивай на лекар там да го разчупат. Добре, ама този Евгений казва, страшно боли, страшно боли. А той вика, мене изобщо не ме боли. Разбирате ли? Единия го боли, а другия не го боли, когато се разчупили как. Индивидуално. Кажи. Случай това, това за бъбрика, да? Преди доста години на мен също ми открива 4 мм камък. И аз вече бях, да, камъче, бях вярваща. А след това, още преди това, една възрастна жена пиеше хума разбъркана с вода и от тайката отдолу нали пада водата. Хум. И изкарваше песачинки. Аз правих това, но после се молих и се си каза, Господи, ти можеш да разрушиш този камък. Можеш всичко, нали, можеш да стопиш и шиповите, всичко можеш. Може. И се молим, нали, молим. Се, аз съм с убеждението, после не помня дали ходих или ходих, но май го няма този камък. Сега какво е станало, що е станало, нищо не ме боли. И благодаря на Бога за това, нали. А пък и може ли нещо друго да споделя? Попадна на една проповед, творящ с думи. И този казва, пак става въпрос за Андрей Шибавалов, казва, думите, които излизат нашите уста, което съвпада с Божието Слово, думите ще се оправдаеш, думите ще се осъдиш, нали? И казва, те творят, всяка дума, която излиза от нашите уста, твори. Тя или твори добро за нас, или твори зло за нас. И затова казвам, внимавайте какво творите за себе си. Така че всичко това днес... Е, да внимаваме, ама не внимаваме, виждаш ли че... И ние сърбаме си после попадаме. На теория го знаем. Искам да прославя Господ, че е верен, много неща Бог ме избавя. Ами, няма да говоря. Слава на Бога, да, тая песен, дето припомни си, що е те в сторио, да. Колко пъти ме избавил от смърт и мен. Много неща всеки има кой да каже за много такива, но трябва да си ги припомняме верно. Благодаря на Бога. Пламене, так, и... Кажа за и аз за тези публици, преди това да кажа, че все пак тия думали благодаря на Бога, че бях там в Франция, в Лион, точно в болестта, когато са лекували ми да и велика ти, попадна тук на едно добро място и пак благодаря. Ама и това е от значение, разбира се, добри ръцете на добър лекар. Защото аз кой съм, това да ми бъда внимание. Обаче един път получих във българските криза, дотока биха ми една инжекция и на други ден отивам във болницата. Обаче имаше работници във болница, нека когато може би експерименти, когато му правят не знаем. Казваме ми трябва първичка да се стане, трябва такова, това е много сложно, това е много просто. Обаче мисли и веднага много е спеша, викам жена ми и до вечера няма да има ключ, няма да може да влезе там в квартирата. Не мога. Не, и сега не. Аз се включвам, защото така. Пък Бог така нарежа, че не им откажа. И отказах им, отидох после при този лекар, който му оперира от Бога, се дава Бога. Сподели. Опростата. Да. И той каза, аз съм уролог, какво правиш там ти в другата болница? Това е моя работа. И също беше 4 мм, 4 мм и половина камера. И каза, няма проблем, идваш, отидох на една машина с ултразвук. Само се чува, чух 20 минути. И нищо. И аз си прибрах. След 20 минути почивах там 2 часа и после се прибрах. Имам тия хора нищо не ми направят. Това нито изхама. Нито усети, нито разбрах, нито нищо. Обаче после снимките показват, че няма нищо. И до сега са добре. Така че ако има, Той Евгений каза с лазарен лъч. Лазар ти разбива. А това същото? Ултразвук. Да. Абе, не съм толкова зле. Добре съм вече. От уния дни не можех да се... Не можех да стана, не можех да смия крака, да се обува, не мога. Ама сега полекна ми. Но това ми е за урок. Като се каже нещо, не го прави, не го прави. Не го пипай, не слушай баща ти, не слушай майка ти. Не слушай сестри и братя, които сега ще дойдат и ще ми кажат 10 рецепти. Пий това, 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 и аз ако ги спия, се отрова. Нали? А ние искаме да помогнем. Да помогнем, а не за всеки е всичко. Некой дигаш там ръка. Аз
Аз искам да прославя Бога, че миналата година за това време, сега за месец юни 2015 година, преди една година се разболях от панкреатит. Това е тежка болест. И приехаме в Пирогов и при приемането още Бог ми каза, ще се оправиш. Хората те измолиха. Минаха дни, аз забравих тези две изречения. Някое време болките ми ескалираха, ставаха силни. Вече започнах да си мисля, ще ме свалят операционната, въпреки че бях подписала декларация, че не съм съгласна да ме оперират. Но като се наложи, нали, вече виждах пътя за нататък. Бог обаче си изпълни казаното. Хората, т.е. вие и още братки и сестри си сте молили, Бог да ви повръща в при ваши нужди тази молитва, това подтайство. Не че ви пожелавам да сте болни, но в някакъв случай, когато имате нужда от подкрепа, подтайствена, нали, Бог да ви върне това, което сте вложили за мен като молитва. И наистина чудотворно бях излекувана от този панкреатит, възпален панкреас, а т.е. смъртоносна болест. А сега в момента съм лежаща болна, подписала съм декларация за тези няколко часа да изляза, за да мога да дойда тук. И ще ви помоля да се молим за мен, да има правилна диагностика по страна на лекарите и да назначат правилно лечение. Амин. Когато имате поставена диагноза, е добре да проверите и при друг лекар. Знаете за такива, за пердета, имаш перде, дай да те оперираме. Отиваш при другия лекар, той вика, какво перде, нямаш никакво перде. А тия ще ти вземат парите. Добре, друг, кажи страх. Здравейте. Искам да прославя Господа, че вчера отново ми се случи, преди няколко дни падах, ама наляво и нищо ми нямаше. Вчера, постирайки една хавия, стъпих на едно павенце, ма така стъпих на него, как стъпих невнимателно и то се, и се подхлъзна, то се обърна. И аз на една тротуарна, там тротуарния ламба, такива циментови плочки, паднах той път на тясната страна. И в момента усетих тук някаква болка, точно тук някъде. Беше слаба болката, но много то стана за миг падането ми, обаче благодаря на Бог, че днес не чувствам никаква болка. И слава на Бог. Нещо се е наместило в падане. Слава Богу. Еми, ще падаме, но ще ставаме. Нали знаете, 7 пъти пада праведника и става. Нечестивия един път падне и не мога да стане. Добре, кажи, Крушко. Аз ще се моля за вас, брат Пешо, да излезе този камък, но искам да прослава Бога, че и аз съм имала камъни в бъбреците и слава на Бога, че така са излизали без операции, без да хода на лекар. Последния път, когато ми казаха на екографа, че имам камък в бъбрека, аз си слагах ръката така на бъбрека и казах: камък не те искам, изчезвай от бъбрека ми, в името на Исус, не те искам. И Бог употреби една моя братовчерка и тя ми каза как е скачала по стълбите в болницата, така трупешката от стълба на стълба, за да отлепи този камък. И го отлепила и така изчезнала и той. И аз го правих в къщи по блока. Скачвах се на 8-ми етаж и докъдето мога да скачах се от двете крака от стълба на стълба. И ми се подскачаме. Този камък дръг на брат ме. Но вярвам ти. Ума ми се даде удар на доза от течности. Шипков чай може дори обикновена шишмяна вода. Някъде около наливах се, защото... Това ми го каза един брат, само че той каза, че трябва да пие по 3 литра бира и да скача. Като изпия 3 литра бира и като почна да скачам, и може да падна некъде. Ама той казва, че неговия камък така е излезнал. Обаче после пък друг брат ми каза, че като е почнал да пие по 3 литра и после не може да се спре, всеки ден си пиел по 3 литра бира, а после пък почнал и да си вари и рекийка, сега се е отказал да е, ама така се е подвел по тази бира. Може на тем, колко друго да ти кажа, но не ама ще го направя.
От петия етаж до като следва доголо от Павловица. Стопяват има камъни, които не могат да се. Не могат, да. От силата, знам. Видимо от формата, камъка излиза или не излиза. Има методика, по която казва литотрипсия, която е точно за развиване на камъни. Една бана, сядаш вътре по някакъв път. Да, ама аз баната като се натопла в ваната и ми минава. Ама сега не имам вана, ваната е закарах на село. Абе Господ действа. Трябва да се пие повече вода. Защото 3 литра е нещо много, то е за стелия, не? Но направи вудър на дома за стелия. Абе не знам, Господ да помага. Добре, благодаря ви за съветите. За... И се молиме, да излезе. И се молиме Господ да помага. Без операции, без... Еми, и се... Господ да действа, той знае какво, що, те да знаеме, защо става така. Но благодариме на Бога, сега ще се молиме. Да? Нали Господ си каза за братките, жените се покриват в църквата. И аз судих и го казвам в църквите, обаче да се молим за проповедниците на Слово Божие, като ме почнаха, да ти ли ще развеждаш кърпите в църквата? И... Ми забранено е, сестро, жените да получават и за това имат право да ти правят забележки. Бог ми го каза, я... Ама ти ще го казваш, щом ти е казал, Господ казва. Господ ми го каза и аз не смеем да не го кажем, защото после ще ме да кажа. Сутринта ми се обади една сестра и каза, че е влезнала в една църква и там до една сестрите с покривал, с забрат. Сънувала е сън. Това иска Господ от сестрите. Да си покрият главите. Не е толкова тежко. Ето, макар че ме обвиняват. Той бе, Петър Велев, учи жените да си покрият главите. Аз не ги уча, бе, то така пише Библия. Сега ще ги прочета, имаме доста такива бележки. Всичко ще прочетеме, няма да бързаме, защото после, нали, знаете, ако е ваша бележката, тук ще я опаза, аз ако тя не се, нали, съгласи, ако има друг човек, защото питаме за работа, като се яви работа, не отива. Брати и сестри, нека се молиме за Тодор. Бог да му даде покаяние, вяра, спасение и изцеление ваша сестра. Един Тодор има нужда от покаяние. Молете се Бог да опази мира в нашия дом и враговете ни да не са над нас. Пори мира. И за всички домове на християните да се молим. Много хора имат проблеми. Брат Сашо се обади от Горна Оряховица сутринта. Той има един племенник на брат му син и вика, връщам се от работа, той като надуе чалгата и не можеше ни повърка там. И хода, разправям се с него, той брат ми вика, добре, добре, ще му кажа, ще му кажи му да махне тази чалга, бе, да си слуша тихичко, не мога да тероризира два домове там. Той е настроен и не е само той. И много други хора са така, или бащата е срещу децата, или децата негодуват и не слушат. Сатана се промъква в домовете. Това е задачата. Защото, да го кажем е истината, задачата на франкмасоните е да разрушат семейството по всякакъв начин. Знаете също така Енгелс в неговата книга «Семейството, държавата и революцията», той е записал като заповед да се разруши семейството. Като се разруши семейството, ще се разпадне държавата и така, и тогава революцията ще победи. Това е Енгелс. Енгелс го пише. Да се разруши семейството. И успяват. След революцията в Съветския съюз, Съветския съюз е на първо место по разводи, по аборти, на първо место в света. И продължават. И това не го ли разбират хората? И нещо друго ще ви кажа. Това ми го каза един от ревизорите в Светия Синод. Около
богословския факултет изпращат умишлено проститутки. Красиви, хубави момичета, които да съблазняват завършващите богословия. И да се оженят за тях. И като се оженят, след 1-2 месеца напускат свещениците и те не могат да служат. Това се прави умишлено. Умишлено и в равно поле, така се жени там един младеж, ръкополагат го за свещеник и след ръкополагането, същата вечер, жена му си тръгва, идва два мъже, вика, това беше преди промените от Държавна сигурност и казва, попе, няма да бъдеш поп. Тя беше наше момиче, ние изпратихме нарочно. Ние изпратихме нарочно. И още нещо ще ви кажа, че да не се очудвате, че някои от тях са в такова морално състояние, защото на мене професор Денев ми каза, и викам, искам да се запиша за точно да завърша духовна академия. Не ставаш за духовната. Защо? Нямаш видими пороци. Видими. Викам, какви видими? Трябва да пиеш, да пушиш, да ходиш по жени, да нещо трябва да правиш, за да те приеме. Разбирате ли каква е политиката? За да може да бъде унищожено християнството. Няма да бъде унищожено. Чуйте ме, врагове на християнството. Вие сте смъртни и ще измрете, но Исус е жив и ще живее вечно. Църквата няма да бъде разрушена, защото портите адови няма да надделят на църква. Каквото и да прави. Ходихме в Разград. Помните ли? Да. Дмитрий. Български такъв, бесарабски българ, свещеник е, служи в две села, насам, натам ходи, води ги, на Румъния ги води. Така са направили нещата, че жена му е избягала с някакъв в Англия. И той отива да я търси в Англия, от Разград, там един човек, Иван Бояджиев, ако си спомняте, ме заговори, вика, аз съм с две висши образования, завършил съм семинария, Софийската семинария. И той отива да се разправя там и почва на хваща го тоя. Любовника, пърля му един бой и казва, англичаните са го арестували и са го остригали. Нали, той е свещеник, беше с голема коса, с голема брада. И са го остригали и той се е прибрал се. Разберете го това. Води се война срещу служителите. Война, умишлена. Умишлена да ги съблазняват, да ги притискат, да ги заплашват. Ама няма да стане Господа антихристи. Няма. Няма да стане, защото Господ иде. Повтарям това видение на сестрата от Германия. Вижда торнадо, което се върти. Идва със страшна сила и помита всичко по пътя си. И тя се моли и казва, Господи, нима, праведните ще загинат заедно с нечестивите. И тогава тя вижда как торнадото обикаля една къща. Обикаля около къщата и оставя и продължава да рине натам. Друга къща обикаля и продължава натам. Праведните няма да загинат заедно с нечестивите. Няма, но нещо идва страшно. И то ще дойде, защото виждате на къде отива този свят. Днеска 5 часа гей парад. Само всичко мара свършила, та сала, та сега ни треба гей паради в България. Защо са те гей парад? Да докарат проклятие на София. За това го правят. Много са се загрижили за гейовете и за лесбийки. Много са се загрижили. Това е работа на кмета, бе, кмета да разреши. Абе не е кмета, не знае. Кмета само одобрява. Той не е разрешен. Той само разрешава, защото така му нареждат. Това тия, които нареждат, ами да си ги дондуркат там, да им дадат по 1000 лева пенсии и да си ги дондуркат. Какво ще демонстрират да развръщават младеща? Ама ще ядат бой за това. Ще ядат бой.
за тия демонстрации. Ама 18 посолства поддържат тия пари. Еми посолства, кои са тия посолства? Щатите разрешиха във всичките 51 щата хомосексуални бракове. Обаче сутринта говореха Белгия, Холандия. По телевизията в щати, в един щат е имало такъв гей парад и като излезат други, като почне един бой, 10 дни са се били там и полицията не може да ги окрути. 10 дни ми хората не го искат това. Нека живеят да мърсуват както си искат, ама да не внасят тази мърсотия в държавата. Мърсотия е, това е истината. Било природа, никаква природа, демон, бесове. Бесове на сексуален разврат. Това са бесове, никаква природа. Природата им е такава. Еми един от най-хубавите градове, Берлин има най-големи, един от най-големите гей паради. В Австралия има гей паради от 20... Аз искам да ви припомня за този град, който беше разрушен в Штатите. Какъв беше? Ню Орлеан. Помните ли какво стана? Съсипа го торнадото и го изравни с земята. Обаче сестра ми познава Маринка. Една наша сестра беше ходила в Ню Орлеан. Тя е оперна певица. И казва, главната улица от едната страна, публични домове, разголени жени на балконите, канят клиенти. Заповядайте, тук е щастието. От другата страна на главната улица такива гей клубове. Гей клуб, гей клуб, гей клуб. И понеже тук една сестра е там, е, защо в Ню Орлеан Бог допусна? Еми за това допусна. И благодарим на Бога, че тя от истата е видялата да го знаем. За това го допусна. За това. Нема да ги търпи Господ. До там са я докарали. Ами в Калифорния кое е? Еми, в Калифорния не знам кое, но една сестра ни каза какво е в Сан Франциско. Жена му го води, сега тя ако ме лъже, това е тая сестра, която се молихме тук за петия прещен и Бог е и цели, не можеше да ходи. По телефона се молихме, тук се молихме и тя се обади на другия ден, вика хода, скачам, дойде тук да... Обади ми се да се видим. Не може да се представи такъв разврат в Сан-Франциско. Жената качва мъжа си на колата и го закарва на публичен дом и го оставя там и после двамата отият на църква. И после отият на църква. Е, кво е това? Морално падение на целия свят. Морално падение. Молете се Бог да опази мира в нашия дом. Четахме го. Моля, брати и сестри, да се молиме за сина ми. Бог да и цари ръчичките му. Ръчичката му. Брати и сестри, Димитър Божидар, Надя, Виктор и целия рейс ще пътуват на екскурзия в Гърция утре. Нека се помолим Бог да ги пази и закриля да се върнат живи и здрави, ваша сестра. Амин. Добре, вярвайте, че Господ ще ги пази, щом на Него уповават. Имам две операции на дясната тазобедрена става и съм с изкуствена става, но от известно време се появиха силни болки. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога за изцерение, сестра Верка. Амин. Добре, сестра Верка, ще се молим за тебе. Моля цялата църква да се молят за сина ми. Амин. Научи ме да изпълнявам волята ти, защото ти си мой Бог. Благодаря. Благият Твой Дух нека ме води в земята на правдата. Другия превод е в земята на живите. Благодаря Ти, Господи. Да се покаяме, да се помолиме
За Кристина иска да заминава за Чехия да работи. Тя се колебае, но да бъде Божията воля. Сестра в Господа. Нека бъде Божията воля и там хората работят. Искам да ви кажа нещо. Не, че той човек искам да се настройвате срещу тия хора, но ние бехме в едно село, което беше много интересно, на един хълм, точно на хълма е село, отгоре селото, и там едни българи са се заселили, имат си къща, там живеят, там работят, но дойдоха, вика, едни роми от България, направиха си къща, направиха си плевници, направиха си, купиха там крави да гледат, и по едно време кмета ги вика, събра селото и им казва на тях: колко пари дадохте за къщата и за плевнята и за кравите? 20 000 евро. Ето ви 20 000 евро, заминавайте, защото ако останете тая нощ, не мога да гарантирам, че ще сте живи. В това село от 50 години не е изчезнало нищо. Откакто вие дойдохте, на маса хора, ето тук сте откраднали някои неща. Ако тая русица отива в Чехия за такава работа, да знае, че така ще я посрещне. Когато заминах за Германия, от тук ме предупредиха. Германците мразят българите. Те не ни навиждат, защото сме приятели на руснаците. Германците ни мразят. А ви викам, отивам, аз съм три пъти съм ходил в Германия. Ама не ми, мен не ме мразят германците. Отивам в Германия, влизам едно семейство, представям се, там казвам: еди, кой си, аз съм християн. Така ли, ти си християнин? Така ме гледаха в очите и ме питат. Ами, абе там беха изгонали едни българи. Ами защо са ги изгонили? Защо се напили и повръщали и възпадат? Ами ще ги изгонат, разбира се. И аз да съм, и аз ще ги. Германци са ми повръщали спалната, ще ги изгона и аз. Затова, като отивате по чужбина, Пламен ще ви каже: пастира в тая църква, дето тая алжирката. Нали се молихме за едно момиче алжирка? Крака. Юргер на крака имаш. И това момиче на другия ден дойде там в това и скача в коридора, ма ние не знаем, та говори... Зора. А, Зора. Казваше си Зора, да. Скача. И намериха там един арабец да ни превежда, че на другия ден тя трябвало да ходи на операция да й режат крака. И ние сме се молили, с Пламен се молихме, и тя идва и скача. Отишла е там, те пипнали, каза: ама чакай, тук пулсират вени в крака. Какво? Тук нещо става. И казва там на пастира, той го: нема да ги прославяш тия българи, ние ги знаем какви са българи. И след това, след известно време, Косю казва, че е казал така: брати и сестри, дойдоха 80 българи и сринаха името на България в Лион. Сринаха. Те са по затворите сега. Краднали там, панали, че крадат по бижутерски магазини, по хитър начин. Единия гледа, нали, разни такива златни предмети и с дъвката го лепи тук на стената, на масата, он е минава, прибира го, не я пащат, разсъбличат го, нищо не е откранал, ама мъжа го откранал. Айде в затвор. И после, като оздравя, как се казваше тая? Зора. Не, Зора дойде там и скача и тя се оправи. И той каза да не, казал пастира, тия българи сринаха авторитета на България, не ги прослави. Е, Пламен не е сринал авторитета. Но когато Андре оздравя вече, а тя му е тъща, нали? На пастира му е тъща, лекарка, болна от рак, молихме се, Бог е и цени. И тогава той казал на Косио, Косио дойде и каза: днеска пастира каза, 80 души българи сринаха авторитета на България в Лион. Сега трима българи дойдоха и възстановиха авторитета на България. Сега пак виждаме, че не всички българи са лоши и не всички са добри. Разбирате ли ми какво ви говоря? Не всички германци и не всички българи. И не всички чехи
са такива, но като отидете в чужбина, давайте си сметка, че вие сте посланници на България. Вие отивате там да представите България. Не да се резините, не да вършите гносоти, защото се върнаха някой от чужбина и закъсаха обладани от духове, вързани, обладани. И една такава сестра и казвам, трябва да си кажеш истината, ако искаш да оздравеш. Иначе няма да бъдеш разбран. Какво прави в Германия? Какво прави в Холандия? Еми ще ти кажа. Кажи де, еми проституирах. Еми затова си на това дереже. И като каза проституирах и бесовете я напуснах. И тя се оправи. И почна работа. Почна работа и сега е добре. Това правих. Така че ако ходят там за тая работа, да знаят, че ще се върнат там с една кошница дявол. И квартиранти, които няма да излезнат от тях. Няма да излезнат. Може ли само да допълна за Христина? Допълни, кажи. А майка ѝ е в Чехия. Моля? Майка ѝ е в Чехия. А, това е друго нещо. И я вика да отиде, тя има работа в момента. Аз не говоря за нея, сестро, специално, но по принцип ви говоря. Да, по принцип, сестрите. Защо отивате в Гърция, защо отиде в Чехия? Да работите. Ако работите, добре, ама ако вършите други работи, ще си дойдете натоварени и събудите пада. Така че парите няма да ви стигнат. Какво каза? Свършиха се, изпариха се парите. Брати и сестри, подкрепете ме молитва към нашият Бог Исус Христос за съвършено духовно и физическо изцеление на семейството ми. Той знае нашите нужди и проблеми. Ваша сестра в Господа. Духовно, физическо изцеление. Господ да се смири на Твоя дом. Амин. За Виктор и приятелите му пълно духовно и душевно и физическо изцеление. Благодаря Ти, Господи, милост за Виктор. За домовете ни и за родовете ни пълно духовно, душевно и физическо изцеление. Алилуя, алилуя, благодаря Ти, Господи, сестра в Господа. Да се помолиме Бог да разреши проблема в работното място на Пиер и другите студенти на бригадата в Америка. Благодаря Ти, Отче, сестра Р. Сестра Роси, нали ти си Роси? Да, Пиер. Ами да се молим и за тия брата и сестри, които са в Америка. Четах една книга, аз бях сатанист и ми я дадоха от тия, ми я дадоха от полицията. Но това беше на времето преди промените. Той е сатанист, е бил сърбин, югославян. И попада в капана на сатанистите по един много, едно хубаво момиче на пред едно кино го кани да се почерпат, да пият по едно кафе и го кани да отидат на едно техно религиозно събрание. Той като каза религиозно, значи чита, че отива на църква. И когато отива там, в една запустяла сграда, такава изоставена сграда, има събрание сатанистите, и на масата е поставено едно младо момиче, изведнъж един от тях с един голям нож разпара момичето, изважда сърцето му, яде от него и дава на всички да ядат от сърцето. И той човек попада между тях и иска да се измъкне, но не може. Те му слагат един сатанист при него, тръгват по двама и обикалят Америка. Това става в Германия. Той е на работа в Германия и така попага в тая група. И оттам по плажовете, по работните места, където идват студенти, които да работят там, нали, да се изкарат прехраната, и оттам ги канат по баровете. Те са кой ги финансира. Сещаме се кой. Тия, които искат да съсипат и да унищожат християнството, николаити и други.
И така се вербуват момчета и момичета едно след друго от такива, които са като... И затова една сестра, която беше в Америка, казва, всяка вечер ни канеха да отидеме, нашите работодатели ни плащаха да отидеме на барове, на развеселителни, увеселителни заведения. Но аз, вика, като християнка, отказвах, а другите мои колежки с колкото пари заминаха за Америка, с толкова и се върнаха. Аз изпестих моите пари. Не казвам само за нея. По принцип и казвам за тия, които мислят да ходят по Америка, по Гърция и така нататък. Пълно е с изкушение и съблазни. Пълно е. Това е истината. Трябва да устоите, защото защо ще отидем там или тук? От любопитство да видим света. Добре е това. На екскурзия ще ходят тук, къде беше в Гърция. Добре, нека видят Гърция. Нека видят и целия свят. Благодаря ти, Господи, че ме спаси при много тежък удар. Ме опази жива и здрава. Пази ме, Господи. На втори имам държавен изпит. Господи, подкрепи ме. Бъди до мен. Благодаря ти, Господи. Амин. Господ да бъде с тази сестра. Ударът е бил автомобилен удар. Некой ги ударил е колата. Удар. И тя благодари, че всичко се е разминало. Знаете ли как е станал? Майки казва. Светла, зелена светлина на светофара. И тя не тръгва. И в това време она е на червено с бесна скорост преминава и я удра, въпреки че тя е на зелено. Ако не е тръгнала, шел е да я помисли. Ако за това, че е забавила малко. А повечето хора на жълто тръгват. Чака да светне, айде, веднага. Ама гледай се налево и надесно и тогава тръгва. Ако ти е спрял да не тръгне, абе да пази, Господ да ни пази. Но и тя, кача ли се в колата, Господи, пази ме. Благодарим много. Господи, на втори пътувам за Германия, опази полета, бронирай самолета, живи и здрави, да отидем и да се върнем. Освободи ме от страха. Благодаря ти, Господи, че ме пазиш, Цветелина. Дето се молехме миналия път, вика малко се страхува. Веднъж разговарях с генерал Михо Михов и стана дума за страха. Нещо и аз казвам. А, сигурно приемате тук за леци, викам такива, които не се страхуват. Такива вика не ги приемат. Такива, които не ги е страх, не ни трябват. Те ще изтрепат хората. Трябва да и малко страх, да има страх. Нали? Да има страх, за да бъдат будни, да внимават. Ако нищо не го интересува, нищо не го е страх, ще му дадем един самолет да го натовариме с 100 души и той като не го е страх, е го он е германец, какво направи. Заби го там в Алпите и изтрепа децата. Така, треко. Господи, освободи ме от наследствената обремененост, разруши, разчупи това родово проклятие, замени го с благословение Йордан. Амин. Господ да разруши всички такива проклятия, които ни атакуват. И сега ще ги прочета, защото Господ ще каже... Хората искаш да се молите, а ти не ги четеш. Иван. В Германия да се молим за него и за целия му дом и род. Да се молим и за Пепа, неговата съпруга, която е видяла това видение за торнадото, което помита света. Неговия баща е Стоян, 67 годишен, има инсулт. Не, той има видение за Исус, че Исус идва към него и го чака, а той се отклонява от него
И когато сина му го попитал с кого се занимава, той казва, че бае. Занимава се с баяни. Господ да докосне той е Стоян, да го види отново Господ Исус Христос и да бяга от баянията. На сестра ми Зети, така имал един сън, той ми казваше, аз се покая 5 минути преди смъртта. Обаче сънувал сън, че на едно место Господ Исус Христос говори на хората и той минал покарай него, за мен е рано още, сега и продължил. И като продължил, насреща един дявол идва срещу него, грамада, вика, ела ми тука, че ми трябваш. И той назад и казва, бегам, ама краката се налива в съня, така става, Исусе, и така се събудил. Бог си има грижата, бъдете си. Викайте към тек, ще викаме и към Стоян, и към Мишо, Господ да ги докосне. Когато Бог заговори, тогава слушат. Нас не ни слушат. Ти ще ми кажеш, и така, Стоян да се, да се покае. Също така и Йорданка и Иван, които са пък дядо на Иван, който е в Германия. Те ни слушат, радват се, че са ни намерили. Да се молим за Мартин и Петър, и двамата имат множествена склероза. Господ да ги докосне. За Здравко, Веселин, Кристина, Емануела, Пенка, Димитър, Николай, Кристина и Радостина, това са младежи болни от шизофрения. Господ да ги докосне. Да се молим за Елия, Наташа, Симеонка, Севдалина, Полина и Мария, щитовидните жлези. За Тодор, Ана, Цонка, Лео от Германия, Петя, диабет, и също и сестра Нина от диабет. Атанас, Радославка, Рачко, Илия, Евга, Мариана, Жана, Ана, туморни и ракови образовани. Господ да си смили и да ги стопи и унищожи. Адриан от Брюксел, нема вече никаква информация. Йосиф от Израел, много настоява неговата сестра да взимам самолета и да вървам в Израел да се мола за него. Ама и да отида, ако той не повярва, как да стане. А и аз да тръгна само. Моля се, Господи, да отида ли в Израел, макар че преди една година беше ми казано, в Италия и Израел няма да ходиш. И аз разбрах за Италия защо е. Защото там един брат, знаете за детенцето му, че беше тежко болно, не могат да открият диагнозата. И тогава той сънува сън, сънува и мене, че аз му казвам, кажи на лекарите да направят проверка на какви беха там. Хормон, има хормонно нарушение. И те си смяли лекарите, бе, какво хормонно е, глупости говориш. Обаче той настоява, той е вярвал, че това, което му казва Господ, чрез мен е истина. И той настоява на всяка цена да се направи това изследване на детето. И когато правят това изследване, се оказва, че наистина има хормонални нарушения в това дете и ако то не беше лекувано, щеше да си остане на половин метър височина. И тогава лекарката, която неговата там лекарка, показа, обади се на този човек да запише моето име, на мъжа ми и детето ми, и сина ми ли, дъщеря му ли беше. Тя се казва Камодека. Църквата да се моли за нашето семейство. Ако бех отишъл, щеха да кажат Петър Велев го изцели. Нали? Аз не го изцелил. Детето, не съм го изцелил. Господ го изцелил. Аз не ходих в Италия. Не съм ходил в Италия. Но Бог праща един ангел, който, понеже недалко ми вярва на мене, вижда моя образ и ми има доверие, и затова той ангела взима моя образ и явява му се. Там казва, направи. Това е, Господ знае всички диагнози. И знае. А лекарите се смеят. Абе, каква хормонална разстройство, бе, глупости. Нема глупости, ето истината е такава.
Така, молим ви се за Валя от Лион. Газова бутилка е гръмнала и изгорила краката и ръцете. Валя на този... Посино. От Силистра. На Костас. Панчо ми се обади. Вика, краката си изгорени, ръцете изгорени и ще я оперират. Това е страшна работа. Запази Господ. Да се молиме, ако нещо е съгрешавала, да се помират. Да се молиме за Хавина, тя се обажда добре на време и ни благодари, че се молиме за нея и за роднините, и за баща, и за майка, и за дядо, и дядо идва при мене. Тя му се кара, че си попива по-малко, но иначе вика, аз си вярвам, вярвам си. И така и за бабата, и за дядото, да се молиме за ново рождение. Човек казва, аз си вярвам, какво ще ми говориш? Ако не си роден, от Бога няма да влезеш в небесно царство. Ти си вярва и бесовете вярва. Затова молете се за новорождение. Да се роди човек от дух и живот. Сега някой проповядва, че когато се кръщава дете, то се ражда от дух и живот. Ама не е така. Некое се ражда, а некое не се ражда. И това го взимат за пример, че Исус Христос, когато се кръщаваше в реката Йордан, тогава слезна Святия Дух. И затова пак некои, дали баптисти или други, трябва да бъдем на възраст като Исус Христос и тогава да се кръстим. Което е ерес. Направо ерес. Ще чакаме да станем на 30 години. А до тогава, дяволите ще ни нападат. И детето после, оле-ле, ама защо стана така? Ами, защото не си го кръстил. Той не е в завет с Бога. Човек, който не е кръстен, не е в завет с Бога. Разберете го. Евреин, арабин, който не е обрязан, не е в завет с Бога. И писанието говори, че такива хора са нечисти. И човек, който не е кръстен, е нечист. И затова говорим, кръщавайте се. Ема, ние сме на възраст. Сега те пева на 50 години и се кръщавам. Ма какво като сте на възраст? Какво като сте на възраст? До сега не сме били кръстени, бащите ни атеисти, ами атеисти, вие не сте в завет с Бога. Щом не сте кръстени, вие не сте в завет с Бога. Така, да се молиме за Хавина, Господа я благослови да и цари, тя има още изпит и да му учи, Господ да благослови целия дом и род. Да се молим и за Анита за изцерение, вие знаете, непокорна е тук, разведени с мъжа, но и тук нищо не слуша. Аз си казвам да се наметне нещо, дошла беше сели през рамки тук, гърба и гол. Викам, намети се нещо тук, тя почна, ти ще ми говориш, ти така, ти иначе ядоса и си отиде. Ами не е добре, жена. Трябва да се молим и за... Но да не ми се сърда се, а ние сме задължени, намирате се в Божието присъствие, малко по-скромно да се обличам. За Атанас и Димитър, Господ да се смири на тия хора, те са баща и син, милост за Димитър, Господи да го очисти, да го освободи, но той трябва редовно да ходи на църква, защото чух глас от небето, християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Защото църквата е семейството. Църквата не е сградата. Църквата не е Александър Невски. Това е черквата. А църквата е тяло Христово. И когато една част, тук и това го каза същото това Лилиан, ако този пръст се отреже и стои там на една лавица, той в тялото ли? Ми не е в тяло. Той не се храни, той не се не общува. Може ли един човек да не яде една година и после да бъде здрав? Не може. Трябва да се храни. И затова Димитър, аз не казвам тука да идва, да ходи некъде на църква. Да ходи, да общува с християните. Иначе отклонили се
Писано е там, знаеме какво каза към евреите. Тие, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. За погибел, казано е ясно. Така, да се молиме за Татяна, Стоян и Даниела и Даниел. Господ да се смири на Стоян и да му даде мир и спокойствие. Да се молиме за пълно и церение на Йонка. Да се молиме за Петя, да й даде вяра за изцеление, вяра да й преди. Да се молиме за Славчо Чумен, болен от левкемия. Да се молиме за Боримира, Жана, Любомила и Ели, дух на лакомия. Къде отиде Любомила излезе? И за тебе. А Боримира? Ами да се молиме, ама некак си и вие си намалете малко. От време на време. Вижте сега. Аз ядех по 3 пили и хляб. Намалих ги по 2. А от известно време почти по 1. Ама ги намалявам така. 2,5. После 2. После 1,5. По 1,5. И после по 1. И пак се чувствам всички. Пак се чувствам. То е навик. Навик. Но имам лош навик и аз. Искам да си утопа всичко в чинията, за да ми е лесно за мир. И макар съм се наел, взимам тепи, да, хлеб и трябва да я. От чистата после да ми е лесно за мир. А трябва, като си се наел, остави го парчето и наполовина, хвърли го, по-добре, отколко да се тъпче. Но да се молим и за тях, нали, да ме извинат и Ели, и Любомила, и Боримира, Господ да ги освободи. Също и Жана, не знам коя е Жана, тя също предложи да се молиме, да я освободи Бог от лакомията. Един брат ми се оплаква. Абе, брат Петре, високо кръвно бе. Мъче ми е високо кръвно бе. Ами викам, братко, намали малко храната бе. Ема да я намала, ама като ме е хванал един вълчи апетит, не мога ви. Това вълчи апетит, трябва да го намалиме малко. Ради, да се молиме за Ради, има разширени вени момчето, предлагат му операция, но Господ, аз съм свидетел на една сестра, една русичка сестра, идваше между нас, като въжета беха по краката, свиха се Ради. Господ лекува ли всяка болест? Лекува, лекува всяка немощ. Да се молиме за Иво от Бирмингам и целият му дом и род. Той ни слуша, Господ да се смири, вие чухте за него. В Габрово ходихме, баба му беше много зле, с няколко инсулта и се много по-добре. Да се молиме за Виолета, има бъбречни проблеми, бъбречно заболяване. И човек като го заболи бъбрека, тогава разбира колко другия го боли. А който нищо не го боли, боли го, вер. Да се молиме за сестра Мария, страда от страхова невроза. Да се молим за Мартин, 3 месеца, ситрон на Даун. Да се молим за Стилияна, 12-годишна аутизъм. Да се молим за брат Йордан, да развържи и освободи краката и говора му. Господ да му даде съвършено здраве. Да се молим за Йордан от Пещера, Господи, цели раните, които има поради залежаване. Той е получил инсулт. За Ивана, Лиляна, Надежда и Мария, за сила и мир в дома й. За Александър, брат Сашо от Горна Оряховица, за мир в техния дом, тероризира ги неговия племенник. И не може да излезе на ни баща му, ни майка му, пуска, вика тия чалги, гарми цялата къща и ни се сипали. И баща му вика, и какво да го правя, и какво да го правя. За Стамен, Соня, Стоян, Александър, Цветелина, Радостина и други да се молим да си намерят другари в живота. За Йовка от Ямбол,
Има проблеми, доколкото си спомням с очите, лекарите предлагат операция, тя не се решава. Росица, оперирана от рак. Мариана е зряща, на която ви казах, че искаше да се срещне с някой вярваш, да се понасърчи и ние не го направихме, тя утре си заминава. Павел Захариев е дал оброци. Понеже не може да се откаже от алкохола, обещал пред Бога и каза: заклевам се пред Бога, обричам се, че алкохол няма да влезне в устата ми. Издържал един месец и се е напил. И сега реве по телефона, какво да прави? Наруших си оброка. Защо го наруши и защо го даде тоя оброк? От гордост. Аз мога. Можеш, ама не можеш. Господ няма да ти се сърди, ако е: Господи, мъчи ми този дух на алкохолизъм. Не мога сам, помогни ми. И Бог ще ти помогне. Не давайте оброци, запомнете го това. Писано е. Неразумен човек прави прибързан оброк и после казва: грешка. Защо ти е, синко, да разгневяваш Божия ангел? Защото като направиш оброк и ще разгневиш ангела и той ще шамароса. И повече казва: откъде ми дойде? Защото правиш оброк и не го изпълняваш. Знаете за Ефтай. Каквото ме срещне на вратата, давам го, принасам го в жертва. Срещна го дъщеря му. Дъще ти ме съсипа. Еми, защо го даваш това оброк? Да се молим и за Хаджи Иван от Разград. Има херния, това е този брат Иван с две висше образование, семинария завършил човека. И той ми разказа за свещеника Дмитрий, който така е пострадал, като е заминал за Англия и там са го остригали. Сестра Мария в Германия, дъщеря на Мирослав, на брат Миро, мнозина го познавате Миро, това дете има проблеми с зъбите, много са гъсти зъбите й. И сега, когато тия ничат вторите зъби, едно навътре, друго настърни и така, не могат. И те вика и вадат зъбите, тия млечните, и това много я боли и ги вадат здрави, за да може другите отдолу да подкарат. Да се молим това детенце Бог да го помилва и да... Защото аз вярвам, че Бог и зъби, и царява, и зъби, и ченета, и всичко поправи. Понеже и царява всяка болест и всяка немощ. Но разбира се, да се молим също и за бащата на това момиченце. Да се молим за Роберт, иска да бъде освободен от дрогата, също и за Николай да бъде освободен от дрогата. Да се молим за Недялко, Таня и Дебора за съвършено духовно и физическо здраве и церение. За доктор Камодека, съпруга и дъщеря й в Италия, да се молим за съвършено здраве и духовно и физическо здраве. За брат Димитър, свещеник в САЩ, пише ми на скайпа: има много проблеми, но ме е страх да ти се обадя. За да не ме затруднява. Ами, Бог ги знае проблемите. И да ги изброим един по един проблемите, Бог ги знае. Да се молим за сестра Марта и внука и Николай. Тя всеки ден ми се обажда. Имам нужда от гореща молитва. Моля ви се, помогнете ни. Да се молим за вероучение. Да се молим за защита на християните от техните работодатели, защото ги съсипват от работа. Като го усети, че е християнин, си казва: товари го с работа, доколкото може да издържа. А това също е грях. Преумората е грях. Това е храм. Телата ни са храм. Нали този Джеймс, не знам какво ви е говорил, защото аз си отидах във вторник, но в интернет прочетах от него някои работи и там пише: много проповедници бъркат
плътския човек с тялото. Тялото е храм на Святия Дух. А плътския човек, това са неговите страсти, неговите, нали, залитания на лево и на дясно, това желание на човека да угажда на плътските си желания. Може да не угажда на тялото, но да ходи всеки ден там да гледа такива извратени филми или театри или нещо друго и пак да служи на плътския човек. А тялото е храм на Святия Дух и това тяло трябва да го пазим, да го чистим, да го къпем, да го храним, да го поим, да му даме водичка и каквото и така нататък, минерали, соли, да го пазим, а не да го преуморяваме и не да го разрушаваме. И затова Бог няма нищо против да бъдеме здрави, да бъдеме здрави, да бъдеме и церени. Нали? Той това пише там. Няколко неща прочетах и съм съгласен с него. Така е. Но не съм съгласен, че всяко заболяване е демон. Не всяко заболяване. Има неща, които не са демон. Кажи. Каза за защита на християните от работодателите. Да. Аз моля Господа за защита на християните от зли и нечестиви човеци. Да. Грабители, притеслители, лъжци. Не само работодатели. Кръци пак са се развихли и такива подишни, в Негушево се оплакат, пак са обирали кръщи там. И другите проблеми, ето тук са тази папка. Добре, брат Христо, Бог знае проблеми. Добре, друг. Кажи. Да се мърда за Йоданхал, тя е тръпва на право сега болница. Йоданхал, какво е болно? Общината е папка. Прави опит да самоубием, да се отрови. Добре, за Йорданка, за тебе, за щитовидната. Подходяща работа. Нейната дъщеря също се преуморява. За сън. Ама вижте сега, да не ви пък да спиш през деня, па през нощта, а? През деня не. Кажи, брат Георги. За една момиче Виолета, здравословни проблеми, Калинка, ти я знаеш, да? Няколко здравословни проблема има, и Цветелина за безсънието. Какво на Цветелина? Безсъние. Безсъние, същото като не. Ами да се молиме, да се махне това безсъние. Това вече може да е от нечестив дух, който да я тормози. Да се помолиме за изпитите ми, които предстоят тази седмица и да мога да се решат проблемите, свързани с него, от Ели, от изпита завърши да се разрешат проблемите. От някакъв изпит, може би за работа или нещо друго, Господ да разреши тия проблеми. За изцеление. За изцеление на Цецка. Искам да предложа една нужда. Да? За едно наше близко приятелско семейство, вярващи, разбира се, които са в Канада. Този брат се казва Пламен, сестра се казва Нина, имат една момченце на 3 години, което се казва Николас. Това дете, както се родило, вечно се пищи, реве, тръжка се и няма мир и покой с това за мен е някакъв дух, което не показва. Ами мъчи го някакъв дело. Да. А другото, което е, че той не може да си намери постоянна работа, въпреки че е с висше образование, живява в Канада, но се попава при работодатели, които са българи. Представете си, брат, е българи. И в момента, в който там нещата се позакрепат, обаче казва, от мен Святия Дух ме нуди, за да им говоря за Господа. И от този момент той казва, от утре ти не си на работа.
за брата говорим. И сега последно, последният работодател, който е бил при него, българин също, и казва, ами няма за тебе работа, утре ми си на работа. Казва, как така не съм на работа, ти трябва да ме предупредиш, да мога да, да действам, нали, нещо, трябва да си плата найма, защото съм на жилище такова. И казва, сестра, в чудо сме се видяли, патим от българи, които са се лояли, работодатели, такива, които... За съжаление. За съжаление, да, ние сме навсякъде българите. Да. И нека да се молиме, наистина, това нещо, приятели... Не знаем, е... че се молиме за пламенницата. Пламенина, да. И семейството. Се с тях, но също ми се обадиха други от Канада, че когато наши хора там ги минават на интервю, харесват ги, приемат ги, като разберат, че не са граждани на Канада, казват съжалявам. Съжалявам. И такова нещо. Приемам само граждани на Канада. И това е проблем за българите в чужбина, защото ги е страх, че ще си имат проблем. И затова една от причините е да знаят, че затова не го приемат. Приемаме, виждаме, но те са капиталистите, не са като при нас. Да. Когато искат един човек да не го приемат на работа, му казват, много си подходящ на нас, но много съжалявам. С цел да не го обидат. А той може да не е подходящ. Значи, също така, защо той бърза да свидетелства на работодателя си? Защо трябва да свидетелства? Нека работодателя... Тъпте не имаш ли? Свети Франциск казва, проповядвайте Евангелието на всички човеци, а понекога може да употребявате и думи. Разбрахте ли ми? Проповядвайте го с живота си. А понекога може да употребите и дух. Защото ние излизаме и почваме да атакуваме човека да повярва, да повярва, а той ни гледа живота ви, къде ставаш за проповед. Нали? Разбрахте ли? Не искам да кажа, че Пламен е такъв. Но това е грешка. Отиваш при него и почва да му говориш за Бог. То не е. Веднага, не става така. Да, идва момент, когато... Ама то идва момент, тогава вече може. Ето, той ще каже за Панчо. Всички са настроени срещу Панчо в неговата работа. И го вика неговия началник и той е мюсюлманин. И казва, ти имаш ли тук близки родини? Нямам никой, сам съм. И ти на кого разчиташ? Как на кого? Разчитам на Бога. Той вика, какво? На Бога разчитам? Да, идвай с мен. Слиза долу и казва, ей, чуйте, той е човек, българина, тук ще се пенсионира. Вас всичките могат да ви изгонят, но той ще се пенсионира. Защото разчита на Бога. Тогава, когато те питат за твоето надежда, за твоят апостол Павел казва, бъди готов да дадеш отговор за твоята надежда. Да, бъди готов, когато те попитат. Иначе, ако той отива с така поучително, нали, слово при тях, няма да го приема. Те ще кажат, абе, уче, виж къде си изпаднал и сега на мене ми дава шакъл. Разбираш ли ме, какво ти говоря? Защото това правят някои. Това правят. А бъдете внимателни, когато съгласен съм с Свети Франциск. Проповядвайте Евангелието, а понекога употребявайте и дух. Добре, друг имам. Кажи. Молим Бог да стъпиш и победи за Ценка по колената. Много са големи. На кой? На Ценка. Ценка има шипове в колената. Да. О, Господ да ги стъпи. Се, добре, се молим и за Ценка. Кажи се. Брат, бере, сина ми е болен от шизофрения и пуши цигари обикновено. Моля цялото за да ме подпорвам, от Бог да така направи да се. Ти трябва да се изповядаш по мирния договор, да се отречеш от наследствено обременено. А иначе вкъщи се моли с мен. И ние ще се молим и за твоя син, Господ да го развърже, но работата е много сериозна. Шизофрения не е лесна работа. Може да е наследствена, може да е... Не знаем. Но защо не го доведе оня ден тук тия германци като бех? Аз му говорим, че той се пита, майко ще дойде, майко ще дойде.
Добре, ще молим за синът. Да, кажи, сестра, нещо, новини? Нема. Каза, че е точно работа. Живее там с квартирата на тази жена, защото няма друга квартира. Обаче каза, че е казал със сигурност, че няма да се жени, със сигурност за нея. Тя реагира остро, но той каза, молете се, Бог да ми намери да излезе от тази квартира, за да може да поработи, ще си изплати голямите повече от слава. И другото, това е казал, това е казал, а каза, че са му намерили такава работа, която е най-лесна според други. Еми, слава на Бога, що ме намерил работа. Но, аз искам да ти припомня нещо за другия ти син. Нещо да ти припомня. В дружба ти казваш, брат Петре, те спът в една стая, ама на различни легла. Не, не е така. А, не е така, ама после викаше ми тя майче е бременна. Аз не казвам, че това е така за авто. По принцип, че живее с една жена там, нищо не казвам, но трябва да го освободи Господ от нагона и да бъде много строг с нея, за да не го съблъзди. Амин, да. Той казва, че за това се моли всеки ден и да подкрепя. Ако се моли всеки ден, Бог ще го запази. Другото, което искам да кажа, за една сестра вчера ми казва от Божията църква, да се моля аз на симоливиката, нека да се помоли и църквата там в Булина Ливада, да, на брат Петър Врем, за нейната дъщеря, която иска да се развежда с съпруга си, моля. Първия път е казала, че няма да се развежда, сега я страй, защото преди много я е бил. Чакай, аз май не разбрах, да се молим да се разведе. Не, да не се разведе. Тя иска да не се прибира при него, че много я е бил преди. Така. И сега има страх, че той казва, че се е покаял, че няма да го прави, но тя има страх, че ще повтори това нещо. И тя ме помоли майката, да се молим за дъщеря, аз съм длъжна да кажа, да е Бог не вразуми, да не се развежда. Еми, това е най-разумното, ма то, то е писано. Бог мрази напусничество, но по друга страна да яде бой всека вечер и това не е работа. Ние не можем да кажем да се разведе, но ще се молим да го помири тоя мъж да се вразуми. А защо? А защо той я бие? Защо я бие? Добрите хора обикновено не ги бият. Ами и казва ми, че не одобрява чистотата и там. А, мързия да чисти, еми не може. Трябва да мие чиниете там и да задължение. Да. Какво става с брат Вълчо? Болница е още. Брат Вълчо по телевизията са подали, че е изписан и че е прославил Бога и че иска да прости, казва, че прощава на всички, които са побили, защото казва, може и аз да съм заслужил. Това е казал по телевизията. Може аз да съм си го заслужил. Че нещо и аз може да съм допуснал, за да се случи това с мен. Това са го гледали по телевизията и мъжът му е педал. Това е, с него е добре и слава на Бога, защото той беше в много тежко състояние. И слава Богу, слава Богу, че е добре. Сутримиран излиза от Бога. Добре, добре. Да. И сега за мен да се помолим, защото бях на изследване за кръвта и ми се открили това нещо не ми е добре, как се вича, лейкоците са по-малко. По-малко са лейкоците. Лейкоците, да. Добре, се молим за сестра Цветанка. И Антуанет, Бог да го опази. Амин. Германия. Добре, Русак казва, че времето лети. Да, като бяха в Истрец, там с две жени четоха книгите, дето носих, питаха, разпитваха, говорим с много неща. Приеха Господ да се молим за тях, Бог, едната Катя и Наталия. А Бог да ги поведе по правия път, да не се отклонят. Амин. Господ знае всичко. Защо и за мене, брат, да се и за тебе. За крака. И за добре, да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодариме ти.
Вседържителю, че си ни позволил чрез името на Твоя единроден и възлюблен Син, Господ Исус Христос, да идваме при Тебе и да изказваме своите благодарности, своите прошения, своите молитви, своите нужди, своите проблеми, които Ти си мощен и силен да ги разрешиш. И затова Те молиме всички тия нужди, които беха прочетени, да ги приемеш като писмени молби на нашите братя и сестри и да заповядаш всичките по-отделно да бъдат разгледани и отговорени на молитвите на братята и сестрите, които имат нужда за изцерение, молиме Те да бъдат изцерени, които имат нужда за утешение, молиме Те да ги утешиш, които имат нужда от защита, молиме Те да ги опазиш. Господи, да пристигнат живи и здрави там, за където са тръгнали. Господи, помилвай ни и прости ни всеки грех и помогни ни, Господи, да бъдем по-внимателни един към друг, както ни съветва и Твоя свят, служител апостол Яков. Господи, да внимаваме, да не се съдиме, да не се критикуваме, но да си помагаме с мир и любов. И Ти искаш от нас да вършим добро, да сееме доброто в мир. От миротворци се сее доброто. И когато пророкът те пита, защо има толкова много зло? Защото човеците са посеяли злото. А ние сме призвани християните да сеем доброто. И затова ни помогни, Господи, това добро да се сее в душите на българите и затова Те молиме за вероучение, да още малките дечица да бъде посято доброто. И те да почнат да сеят, когато пораснат и така доброто да стане повече в България от злото. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името. Господи, благодарим Ти, защото Ти си добрия Бог, а дяволът е злия демон. И ние не желаеме да служиме на доброто и на злото, искаме да служиме само на Теб. Господи, ако сме се отклонили наляво или надясно, помогни ни да се възстановим. Господи, ние Те молиме и за изцерение на всеки един от нас, защото и болките и страданията са много на Твоя народ. И затова Те молиме сега, Души Святи, чрез силата на изцерението в Исус Христовото име, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Прегледай ни на Твоя небесен скенер и отмахни всичко от нас, което уврежда телата ни, които са храмове на Святия Дух. Молиме Те да изцеряваш Твоя народ. Чрез силата на изцерението в Исус Христовото име Те молим. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай безсъние, изцерявай синузити, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай очи, премахвай пердета, изцерявай кожни заболявания, изцерявай псориазис, изцерявай гастрит, изцерявай колит, изцерявай язви, изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай бъбречи, изцерявай черни дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай генетали. Господи, на силите изцерявай шизофрении, изцерявай нервно-психични отклонения. Господи, изцерявай и освобождавай от лакомия. Слава да бъде на име. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Молим и Те, изцерявай ни от многословието, защото многото говорене греха е неизбежен. Изцерявай ни и освобождавай ни от осъдителен дух, от критикарски дух. Освобождавай ни, Господи! Слава да бъде на името Ти. Молим и Те за всички тия наши сънародници, които са пръснати по целия свят. В
Молиме те за Пламен и семейството му в Канада да си намери подходяща работа. Молиме те за Сашка и за Райна. Господи, помилвай ги и благослови ги. Ето и Сашка. Райна вече е гражданка на Канада и веднага се е прели на работа. А Сашка, понеже не е гражданка, не може да си намери работа. Помогни и тя да си намери работа в Канада. Молиме ти за Яни в Канада. Молиме ти за Боби в САЩ. Молиме ти за Димитър, брат Димитър, Господи, с многото му проблеми в Съединените щати. За Станка и Пламен в щатите. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Никола и Русица в Чехия. Молиме те и за това момиче, което му предстои да замине за Чехия. Бъди с нея, укрепявай я, помогни да намери работа. Майки, що ме там да не се страхува, но да внимава на живота си. Господи, ние знаем, че в чужбина има много изкушени и съблазни. Но мнозина българи отиват там да си изкарат прехраната. Господи, помилвай ги, пази ги и помагай им там в работата, защото са странници в много страни. Благослови, Господи, и тия наши брати и сестри, които са в Германия, бъди с них, бъди с тях, ръководи ги, помагай. Молиме ти за Антуанет, защити го, пази го от лукавия, от изкушението, от съблазните. Ето той е решил вече, той е проблем. Но те молиме да му дадеш сили да устои до край. Господи, опази ни и нас от природни бедствия. Господи, от това торнадо, което сестрата го е сънувала, опази жилищата ни, опази имота ни, опази живота ни. Господи, от земетърси, от природни бедствия, опази ни от пладнешки кръци, разбойници и грабители. Господи, молиме ти за нашите брати и сестри, които работят. Моля те да образумиш техните работодатели, които са алчни за много пари. Ето един такъв началник е заявил пред нашия брат, пред нашите братя. Аз съм много алчен. И ние те молиме, Боже, да го образумиш, да не е толкова алчен и да не ги кара да говорят по 15 часа. Господи, смили се за тия човеци, защото тая техна алчност ние ще прочетем в пета глава, докъде ще ги заведе. Ще ги заведе до там, че ще изният и дрехите им, и златото им ще раздяса, и среброто им. Господи, моля те, пази България. Молиме те, Господи, не зачитай като грах този парак в София на тия обладани човеци, тия нещастни човеци, които са обладани от хомосексуални бесове. Ние те молиме да ги водиш към покаяние. Доведи ги до покаяние. Да разберат къде пътуват. Покажи им къде ги чакат дявола в бездната. Покажи им пътя. Господи, нека да се покаят, да се опомнят, да се свестят и да станат едни нормални граждани на тая република. Господи, опази и управниците, молиме те и за Йорданка Пандъкова, бъди, Господи милостив, изцери тялото, изцери гърдата и стопи това раково образование да изчезне от тялото й. Господи, каквото ти е съгрешавала, прости, защото съм уверен, че тя се моли за прошка на греховете. Господи, помилвай ни. Сине Давидо, смири се за нас. Бъди с домовете ни, с роднините ни, родовете ни. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме те за Тервел, укрепи здравето и силите му. Молиме те, Господи, за Йорданка. Разуми и освободи от бесовете, няколко пъти посяга на живота си. Господи, да не се събуди в ада. Сине Давидо, смили се на тония млади хора, които посягат на живота си. В България на 90 минути имаше информация. Един
българин прави опит да се самоубие. Господи, това е страшно падение на нашата нация. Ние те молим и за тия дезертьори от живота, които тичат към смъртта, гонени от разни дяволи, бесове и демони. Защити ги, Господи! Излез с Твоята армия от ангели и разпръсни бесовете от умовете им, от сърцата им. Господи, освободи ги, да не погубват душите си със самоубийства, а управниците ги вразуми да помислят за тия младежи, за този народ. Господи, помилвай народа ни. Молим те да пазиш проповедници, свещеници, дякони, владици, епископи, пази ги от лукавия, пази ги от многото изкушение и изпитание, пази домовете им, жените им, децата им, Господи, и дявол е настървен точно срещу техните домове. Молим те да опазиш домовете на християните. Господи, моля те и със сестра Ваня, защити нея, дъщеря й, доведи до покаяние дъщеря й, изведи я от това състояние, освободи от този нечестивец, благослови и двете дъщери и запази ги от всяко зло. Молим те, Господи, за Румяна, за Мишо, за Тодор, който му беше рожден ден преди няколко дни, помогни му да вземе решение и да се узакони, да не живее в грах, но да бъде благословено семейството му. Господи, помилвай всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Молим те, Господи, ето има спорове, дали българи са загинали в Украина. Не знаеме, но каквито и да са загиналите, те са чада Божии, те са творения Божии. И ние те молим да опазиш нашите брати и сестри в Украина и в Русия от този звяр, кръвопиет. Господи, опази ги, живи и здрави. И моля те, княже на мира, заповядай да настане мир в Украина. Изпрати, Господи, мир от небето, да настане мир и тия войнолюбци, които търсят поводи за войни, изобличи ги и премахни ги, Господи, от управлението на държавите. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни. Молим Ти сега за Валя във Франция, която се е изгорела краката и ръцете, не знаеме в какво състояние, сигурно ще й правят операция на кожата. Ние те молиме, Боже, да й помогнеш. И ако е съгрешавала със смъртни грехове, да ги изповяда, да ги остави и да бъде спасена душата й и царено тялото й. Благослови и косил, Господи, и мъжа й. Боже, в такъв момент и той страда, защото те са едно тяло. Помилвай го и дай му сили и мъдрост как да постъпва. Благослови брат Панталей и цери го. И цари кръста му да престанат болките. Благословите Менушка и малкия Христо го вразумява и да върви в пътя истината и живота. Благослови сестра Руса и нейните роднини. Ходи ги към спасително покаяние. Сина и благослови и помилвай. Молим те, Господи, за Цветелина и за дома й. Благослови и помилвай ги. Господи, молим те за всички Твои люди, които на Тебе уповават, пази ни и помагай ни. Моля те, Господи, да ми простиш моето непослушание. Ти ме предупреди да не ям череши и риба и аз не те послушах и сега не боли кръста. Затова те моля, прости ми това непослушание и махни болката от кръста ми. И цари, Господи, изтопи този камък. Ти си мощен да го стопиш, защото си сътворил Вселената и какво е едно камъче за Тебе, да го разтрошиш и да се махне от мен. Господи, моля Те да ни опазиш от греха, от Сатана, от света. Опази ни, Господи, да бъдем по-близко до Тебе. Отново те моля за Йонка, развържи, освободи и изцери я.
прости, Господи, и помилвай я. Сине Давидов, прости греховете и черетялото й. Мир да настане в душата й. Господи, благослови ни и моля те за сестра, здрабка и цари и помилвай. Господи, моля те за всички уния, които са в утеснение, помилвай ги. И мир дай на Николай и освободи го от дрогата. Роберт и Николай, развържи ги от дрогата, Господи. Освободи ги от този демон, който ги е вързал. Разчупи веригите на дрогата и пусти ги на свобода. Господи, молим те и за седемте области на брат Христо. Тия неща, които той е представил, Господи, разреши проблемите му. Ето ти казваш, оставете всичките си грижи на мен. Оставаме ги и те молиме да ни помагаш и да ни пазиш. Оние, които имат материални нужди, разреши проблемите им. Благодариме ти, поклон на святото ти име, свято Тройце, поклон на името ти. И сега всички желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, отче святи и праведни, да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една света, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите да се молят. Отче благи, и в този следовет сме дошли пред Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял на Голгота на кръста за нашите грехове и болести. И ето тук стоят дрехите на едни повярвали хора, които вярват, че само чрез Теб ще бъдат изцерени. Ние също вярваме, че Ти си вездесъщия Бог,
който правиш всичко и че без тебе нищо не можем да сторим. Затова погледни на техните болести и на техните покаяния и ги изтери. Изтери и нас, Господи, защото и ние имаме нужда не само от физическо, но повече от духовно изтерение. И ни помогни ежедневно да подновяваме вярата си така, щото да бъдем силни, както ние, така и тези болни хора. Амин. Това са малко дрехи. Сигурно има още хиляди по хиляди болни, по болничите и в България, и по света. Затова ги посети, Господи, там където са. Докосни сърцата и умовете им да се покаяват и да знаят, че ако истински се покаят, ще бъдат изцерени. Амин. Кажи, брат. Като каза, по време на молитвата, когато казваше да просто да мине от глава на глава, да. Едно семе. Семе светло, но подобно на пшеничното с линията в средата. Значи и кафето има такъв вид, но не съм виждал сурово, така не мога да кажа. Да. Семе. И другото беше, когато каза за тебе, за камъка, се молеше, малко след това не знае точно как се получи, една хладна вълна, как преди през мен. Ага. Дявол. Значи, казвай. Да. Крамът, крамът, той е модерен камън, само като застудена вода. Лъска, обаче около него тая жени. Трябва да пие вода, ама от живата вода. Началото на горите не знам за какво беше се молеше, с началото да се прави обаче. Тук нека ми така един кръвоил така към тебе. Какво като? Началото на молитва за врага се какво се водеше точно. И какво? Един тук е точно така на първата лица, един кръвоил така. Крокодил? Да, крокодил. Ама не, ще не може да стигне. И когато ти изповяда непослушението и почна се молиш, че сам, и ето точно тук, почна нещо се зира. Като че има такива тия белите тук. Обаче изведнъж страна на море, като че проби по-къв една стон, четвъртита такава груба стонова ветода колона. Колона. Кула. Колона, колона. Колона. Друго. За Антуане. Значи виждам облечен в един черен костюм официален с връзка с бяла риза. Чето ми за годеш. И има от него една балерина от бяла. А, балерина. Къса рокля и се върти в кръг танцува. Да. Това ви иска. Ами кажи му го. Кажи му го това. Да не е намерил некоя балерина там. Абе, може да е някакъв дух. Освен това за Йонка, също е видно така облечена в черна дреха, обаче има бели елементи, бяла якичка, бяла диадема, бяла престилка,
прилича на Севикелка. Ами това са черните мисли. Да, черни мисли. Тия черни костюми и той Антоанет си мисли черно, какво ще бъде, как ще бъде, ми Господ знае какво ще бъде. Оставете се в ръцете му. Не мислете тъмни и черни мисли. Казвам. Това е. Ами, алилуя. Следващата събота, Господна вечера. Моля. Още едно съобщение. Да. Утре няма да има дружба, защото има някакъв вид фестивал там и трябва да използвам. Фестивал. Да. Добре. И аз искам да кажа нещо. Какво каза? Да. А може ли да кажа нещо? Кажи. Някой, който може да прочете Бягство от рада от Джон Рамирес, там ще има много отговори на много въпроси, които тук се задават. Да видят, всеки за себе си ще намери отговор на въпроса. Ако в тази книга го няма Исус Христос, не я четете. Това е свидетелство. Аз ви казвам, има много книги, в които Исус го няма. Нашия живот трябва да бъде христоцентричен. Защото има много интересни книги и също искам да ви кажа. Аз убих Луканов. Това са факти. Обаче в тая книга има дух на бунт. На негодование, аз го усещам това. И тая книга се разпространява на Бачо Киро, масово я купуват хората, много интересна като литературно произведение, но вътре в самата книга има бунт. Защо Бог е допуснал това? Защо аз не мога да го съда Русов, нито го обвинявам, нито го пак оправдавам. Но явно е, че нашите власти го биха, тормозиха го 6 години и накрая казаха, не е той. Не е той, съдебна грешка. Но така е описал книгата, нали, и аз не съм минал през неговите жестоки изпитания, но не бива, ние може да ги говорим като свидетелства, но не да настройваме слушателите срещу тоя, срещу оня, срещу Бойко, срещу управници, срещу... Не може да се настройваме, защото ще ядем бой. И това е нашата главна грешка на българите. Кажете ми един българин, президент или цар, който ние да го сме го... Его, сега направиха на Самуил паметник и веднага се намериха, негодуват. Негодуват срещу Самуил. Абе, какви българи сте, бе? Какво негодувате? Какво мърморите се? Очите му не били такива, това не било, онова не било. Ами, нема. Писано е, че трябва апостол Павел да почитаме високо поставени, дето каза брат Христо, ниско поставени, да почитаме царете си, бе, всеки народ си. Нали знаете, Съветския съюз избиха царете. Ами идете в Ленинград и ще видите. Тук е на цар Еди, кой си това, ковчега там. По него там на царица Еди. Еди, пазат си ги. А ние имаме ли някаква история, нещо сме запазили? За първ път на един цар направиха тук паметник и те скочиха срещу него. Защо? Намериха гроба на Бояна и на работа. Това е друго, Панчо. Това са други работи. Сега, отношението ни да бъде такова. Не дейте участва в тия клюки, защото връзваме се и затова не получаваме и царени. Говори се по адрес на Еди, кой си оправи. Той е такъв разбойник, той е такъв, такъв. И ние, айде, тръгваме след него. Когато е негативно, веднага го приема. Ако каме, той Еди, човек, това направи нещо. Все пак направи, нали? Да, айде, Бойко, да го похвалим. Ми аз като ходех на Камарция, ми те такива дупки имаше по шосето, като беше той миналото управление, направи път идеален до Кайро, до Карло. Ходихме до Брезник. Пътя съм ходил пак там до Брезник, ми той беше изровен, сега е направен. Това, което е направен, ще кажем добро е. Южната дъга на София, направена ли? Направена. Ма той не го е направил Бойко, но през неговото управление. Метрото. А колко
разклонени от метрото. Е, да, ама те от Европейския съюз взимат пари. Еми, откъде взимат не е важно. Важно, че нещо се прави. И когато нещо в България се прави, ние трябва да бъдем благодарни и да не мрънкаме, и да не мърмориме. Защото Бог не обича роптателите, разберете го. Не обича тия, които постоянно роптаят. Постоянно роптаеме за тоя и за оне. И един бой. Може управника сега, аз не го одобрявам, нали, това, че ще правят тук сега будистки храмни, какво ще правят. Обаче, разберете го, княза на България стои при президента. И когато ти хулиш президента, ще изедеш шамар. Защото хулиш Божията наред. Не хулиш самия човек, самата личност, а хулиш властта. И нямаме право да хулиме власти. Прочетете си дома посланието на апостол Юда. На апостол Юда. А те като безсловесни хулят властта. И покоравайте се на властите. Катаджи е бил полицай, добре, господин полицай, да, покоряваш се на властите и няма да имате проблеми. Правете добро и няма да имате проблеми. Добре, нека да, къде? Алилуя. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата му в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Алилуйя.